Шесто римско, книгата на Елсуар Тухи проповеди върху камък, беше публикувана през януари 1925 година. Имаше претенциозна тъмно-синя обложка с изчистени сребърни букви и сребърна пирамида в единия ъгъл. Под заглавието гласеше «Архитектура за всеки успехът и беше сензационен». Цялата история на архитектурата, от кирпичената колиба до небостъргача, бе разказана разбираемо за обикновения човек, но с думи, звучащи научно. В предговора авторът пишеше, че това е опит архитектурата да бъде поставена там, където е мястото при хората. По-нататък пишеше, че желанието му е средният човек да мисли и да говори за архитектура, така както говори за бейсбол, не отекчаваше читателите с петте заповеди, с подпори и трегери, контрафорси или армиран бетон. Страниците бяха изпълнени с приятни описания на всекидневието на домакинята в Египет – на обощаря в Рим, на любовницата на Луи 14 римско, какво са яли, как са се миели, къде са пазарували и как сградите са влияели върху техния живот. Но Тухи създаваше от читателите впечатлението, че научават всичко, което трябва да знаят за петте стила и армирания бетон. Създаваше от читателите впечатлението, че няма проблеми, постижения или полети на мисълта отвъд, обикновеното всекидневие на безименните хора и от миналото, и от настоящето, че науката няма никаква друга цел или проява, освен да влияе върху това всеки дневие, че изживявайки скромния си живот, неговите читатели въплащават и постигат всички най-висши цели, на която и да било цивилизация. Беше безупречно прецизен от научна гледна точка, еродицията му бе удивителна. Никой не бе в състояние да го обори за готварските прибори в Вавилон или изтривалките в Византия. Пишеше ефектно и живописно – като непосредствен наблюдател. Критиците казваха, че текстът му не е усилно пътуване през вековете, а танц, следващ пътя на времето, както би го следвал Шут, приятел и пророк. Пишеше, че архитектурата е най-великото изкуство, защото е анонимна, като всяко велико нещо. Пишеше, че в света има много прочути сгради, но малцина прочути строители. И това е естествено, тъй като не е възможно сам човек да създаде нещо голямо в архитектурата, както и в която и да е друга област. Малцината, чието имена се помнят, са всъщност измамници, присвоили си чужда слава така, както се присвояват чужди пари. Когато се любуваме на някой величествен древен паметник и приписваме това великолепие на един единствен човек, ние извършваме духовна кражба. Забравяме армията от майстори, незнайни и невъзпети, живели преди него в мрака на вековете, които смирено са се трудили. Всеки героизъм е смирен, и всеки от тях е внесъл своя малък дял в общата съкровищница на своето време. Величествената сграда не е еднолично творение на един или друг гений. Тя е въплъщение на народния дух. Тухи обясняваше, че опадъкът на архитектурата настъпва, когато частната собственост измества общностния дух на средновековието и егоизмът на индивидуалните собственици. Те строели единствено, за да задоволят лошия си вкус, а. Всеки индивидуален вкус е лош вкус. Разрушава планирания вид на градовете. Той доказваше, че не съществува свободна воля, тъй като творческите пориви на хората, както и всяко друго нещо, се определят от економиката на епохата, в която живеят. Изразяваше възхищението си към великите исторически стилове, но предупреждаваше, че те не бива да се смесват безразборно. Отричаше модерната архитектура, заявявайки: До сега тя не е изразила нищо друго, освен прищевки на отделни индивиди. Тя не е свързана с никое голямо, спонтанно масово движение и следователно е лишена от смисъл. Предсказваше, че светът ще стане по-добър, че всички хора ще бъдат братя, а сградите ще са хармонични и еднакви, както е повелявала великата традиция на Гърция, майка на демокрацията. Пишейки това, той бе успял да покаже, без да се отклонява от своя безпристрастен и спокоен стил, че думите подредени в напечатания текст. В ръкописа са били нанесени стрепереща от вълнение ръка. Призоваваше архитектите да се откажат от себичния стремеж към индивидуална слава и да се посветят на изразяване на въжделенията на своя народ. Архитектите са служители, не водачи. Те не трябва да изтъкват своето незначително Его, а да изразяват духа на своята страна и ритъма на своето време. Да не следват заблудите на своето въображение. А да търсят общия знаменател, който ще доближи делото им до сърцата на масите. Архитектите, ах, приятели мои, тяхната работа не е да разсъждават. Те трябва не да заповядват, а да изпълняват заповеди. Рекламите за проповеди върху камък извеждаха цитати от критиците. Великолепно. Изумително. Не надминат в цялата история на изкуството. Имате шанс да се запознаете с очарователен човек и задълбочен мислител, задължително четиво за всеки, който иска да се нарича интелектуалец. Изглежда мнозина искаха да се наричат така. Читателите придобиваха еродиция без да се задълбочават, авторитет без разходи, способност за преценка без усилия. Приятно беше да гледаш някоя сграда и да я критикуваш професионално, спомняйки си за страница 439 да водиш разговори за изкуството и да цитираш едни и същи изречения от едни и същи абзаци. Скоро в изисканите чертожни зали човек можеше да чуе архитектура ли? О, да, Елсуарт Тухи верен на принципите си, Елсуърт М. Тухи не бе назовал нито един архитект в своя текст. Изграждането на митове и преклонението към героев изследването на историята винаги ми е било противно. Имена имаше единствено в бележките под линия. Немалко от тях се отнасяха за Гай Франкън, който има склонност към прекалена украса, но заслужава похвала за предаността си към строгата традиция на класицизма. Имаше и една бележка за Хенри Камерън, прочул се преди време като един от бащите на така наречената модерна школа в архитектурата, но след това изхвърлен в заслужено забвение. Vox Populi Vox Dei, през февруари 1925 година. Хенри Камерън престана да работи. Година преди това той беше наясно, че този ден наближава. Не беше казал нищо на Роурк, но и двамата бяха наясно и продължаваха да работят, без да се надяват на нищо, освен да продължат така, докато е възможно. През последната година в кантората им капнаха няколко поръчки. Вили, гаражи, преустройство на стари сгради. Приемаха всичко, но поръчките спряха. Тръбите пресъхнаха водата бе спряна от обществото, на което Камеран бе обърнал гръб. Симпсън и старецът в приемната отдавна бяха уволнени. Остана само Роорг. Седеше безмълвен в зимните вечери и гледаше Камеран, отпуснат на бюрото, изпънал ръце, с глава опряна върху тях. Под лампата проблясваше бутилка. Един февруарски ден Камеран, който не беше помирисвал алкохол от няколко седмици, посегна да вземе една книга от рафта и рухна в краката на Роорг, внезапно, направо, безвъзвратно. Роурк го занесе в дома му. Лекарят заяви, че ако се опита да се надигне от леглото, сам ще си произнесе смъртната присъда. Камеран го знаеше. Лежеше неподвижно на възглавницата с ръце, отпуснати от двете страни на тялото, с немигащи и празни очи. Каза, нали ще затвориш кантората вместо мен, Хауърт? Да, каза Роорк, Камерън затвори очи и повече не продума. Роурк остана цялата нощ до леглото му. Не можеше да разбере дали старецът спи или е буден. Появи се сестрата на Камеран, която живееше някъде в Нью-Джерси. Тя беше хрисима белокоса, старица с треперещи ръце и безлично лице, безмълвна, примирена и изгубила всякаква надежда. Имаше оскъдна малка рента. Пое отговорността да прибере брат си в своя дом в Нью-Джерси. Никога не се бе омъжвала и нямаше никакви други близки. Не беше нито доволна, нито недоволна от това бреме. Преди много години беше изгубила напълно способността да се вълнува. В деня на заминаването си Камеран даде на Роур писмо, което беше писал през нощта. Писал го бе мъчително върху стара чертожна дъска на коленете, с гръб, опрян на възглавницата. Писмото, адресирано до известен архитект, беше препоръка, с която Роурк да потърси работа при него. Роурк го прочете и гледайки към Камеран, а не към ръцете си го скъса на две, сгъна парчетата и ги скъса повторно. Не, каза Роурк, няма да ги молите за нищо. Не се тревожете за мен. Камеран кимна и дълго мълча. После каза, закрий кантората Хауърт. Остави им мебелите вместо неплатения наем, но вземи рисунката от стената в моя кабинет и ми я изпрати. Само нея. Изгори всичко останало. Всичките книжа, папки, чертежи и договори. Всичко. Добре, каза Роорк: Госпожица Камерън, влезе с санитарите и носилката. Качиха се в линейката и тръгнаха към ферибота. На входа за ферибота Камерън каза на Роурк: Сега си тръгни, добави. Идвай да ме виждаш Хауърд. Не много често. Роорк се обърна и си тръгна, а санитарите понесоха Камерън към кея. Беше сива утрин и във въздуха се носеше студен, гнил мирис на море. Една чайка се спусна ниско на улицата сива като литнало парче, вестник на фона на влажния мръсен камък. Вечерта Роорк отиде в затворената кантора на Камеран. Не светна лампите. Запали огън в печката за дърва в кабинета на Камеран и изсипа едно по едно всички чекмеджета в огъня, без да ги поглежда. Хартията шумолеше сухо в тишината и стъмната стая се понесе лек мирис на плесен, а огънят съскаше, пръщеше и бълваше ярки езици. От време на време от пламъците, Изкачаше бяло парче хартия с обгорени краища. Той го връщаше обратно с желязната линия. Горяха планове на прочути сгради, проектирани от камеран, както и планове на непостроени сгради. Горяха хилиографни копия, с тънки бели линии на трегери, които все още се издигаха някъде. Горяха договори, носещи подписи на известни личности. От време на време, в червените пламъци проблясваше седем сума написана на пожълтяла хартия, която лумваше и потъваше в тънък вихър от искри. От писмата в стара папка изпадна изрезка от вестник. Роорк я вдигна от пода. Беше изсъхнала, крехка и пожълтяла. В ръцете му се пречупи по ръбовете. Беше интервю, дадено от Хенри Камерън на 7 май 1892 година. Той бе казал, архитектурата не е бизнес, нито кариера, а кръстоносен поход и отдаване на радост, заради която си заслужава светът да съществува, пусна изрезката в огъня и взе следващата папка. Събра всички остатъци от моливи от бюрото на Камеран и ги хвърли в огъня. Застана над печката, без да помръдва, без да поглежда надолу. Усещаше трептенето на жаравата, проблясваща в периферията на погледа му. Гледаше рисунката на непостроения небостъргач, Закачена на стената пред него. Течеше третата година, откакто Питър Китинг постъпи във фирмата Франкън Амперсант Хайер. Ходеше с високо вдигната глава, с изучено изправена стойка. Имаше вид на преуспяващ млад мъж от рекламите за скъпи самобрасначки или не, много скъпи автомобили. Носеше хубави дрехи и виждаше, че хората го забелязват. Най-скромен, но модерен апартамент на Парк Авеню. Купи си три ценни гравюри и първото издание на класически роман, който нито прочете, нито дори отвори. Понякога придружаваше клиенти в метрополитен опера. Отиде на карнавала и предизвика фурор, предрешен като средновековен каменоделец, фалено кадифе и клин. Споменаха за него в светската хроника. За първи път името му бе отпечатано във вестника. Запази изрезката. Забрави как бе проектирал първата си сграда – Забрави страха и съмненията около нейното създаване. Научи колко е просто. Клиентите му бяха готови да приемат всичко стига да им предложи внушителна фасада, величествена входна врата и великолепен салон, с който да смайват гостите си. Така всички оставаха доволни. Китинг не го беше грижа, стига клиентите му да са впечатлени, клиентите не ги беше грижа, стига гостите да са впечатлени а гостите изобщо не ги беше грижа за нищо. Госпожа Кейтинг даде под найем къщата си в Стантън и дойде да живее при него в Нью Йорк. Той не я искаше, но не можа да й откаже. Тя беше негова майка и нямаше как да й откаже. Посрещна я е малко нетърпеливо, очаквайки, че може би ще се впечатли от неговия възход. Тя обаче не се впечатли. Огледа стаите, дрехите, банковите му книжки и каза само. Не е зле, пити, за сега. Веднъж го посети за половин час в кантората. Вечерта му се наложи в продължение на час и половина, извивайки и пукайки ставите на пръстите си, да изслуша съветите й. Този Уидърс има много по-скъп костюм от твоя Пити. Така не бива. Трябва да пазиш авторитета си пред тези момчета. Малкият, който ти донесе плановете, не ми хареса начинът по който ти говори. О, нищо, нищо, просто на твое място не бих го изпускала от очи онзи с дългия нос не ти е приятел. Няма значение, сигурна съм. Пази се от Бенет. Ако бях на теб, бих се отървала от него. Амбициозен е, личи му. След това попита. Гай Франкън, има ли деца? Има дъщеря. О, каза госпожа Китинг. Как изглежда? Не съм я виждал. Но, Питър, каза тя. Направо е обидно за господин Франкън, ако не си направил опит да се запознаеш с семейството му. Тя учи в колеж майко. Ще се запозная с нея някой ден. Става късно, майко, а утре имам много работа. Но вечерта и на следващия ден, това не му излезе от ума. Мислил беше по въпроса и преди. Знаеше, че дъщерята на Франкън отдавна е завършила колеж и работи в банър, където пише редовно малка рубрика за домашни украси. В кантората като че ли никой не я познаваше. Франкън никога не говореше за нея. На следващия ден, докато обядваха, Китинг реши да повдигне въпроса. Чувам толкова хубави неща за дъщеря ти, каза той на Франкън. Къде чуваш хубави неща за нея? Попита заплашително Франкън. Е, нали знаеш, човек подочува разни неща. Тя пише блестящо. Да, пише блестящо. Франкън млъкна. Гай бих искал да се запозная с нея. Франкън го погледна и въздъхна уморено. Знаеш, че не живее при мен, каза Франкън. Има си собствен апартамент. Дори не съм сигурен дали помня адреса. О, вероятно някой ден ще се запознаеш с нея. Питър, няма да я харесаш. Защо говориш така? Има някои неща, Питър. Боя се, че като баща съм се провалил напълно. Кажи ми, Питър, какво каза госпожа Менаринг за новото споразумение за стълбището? Китинг усети гняв, и разочарование, но и облегчение. Гледаше набитата фигура на Франкън и се питаше каква ли външност е наследила дъщерята, за да изпадне в такава немилост пред баща си. Богата и грозна като грехопадението, като повечето такива момичета, реши той. Но това не ще го спре един ден. Зарадва се, че за сега този ден се отлага. Помисли си нетърпеливо, че до вечера ще отиде при Катрин госпожа Киитинг се запозна с Катрин в Стантън. Надявала се бе, че Питър ще я забрави. Но вече разбра, че той не я е забравил, макар че рядко говореше за Катрин и не я водеше в дома си. Госпожа Киитинг никога не споменаваше Катрин по име, но бърбореше за бедни момичета, които се лепват за блестящи млади мъже, за момчета с бъдеще, които провалят кариерата си, женейки се за неподходящи жени четеше му всяка вестникарска дописка за прочути мъже, които се развеждат със съпругите си от простолюдието, защото са недостойни за именитите си съпрузи. Отивайки към дома на Катрин, същата вечер, Китинг мислеше за няколкото си срещи с нея. Те не се отличаваха с нищо особено, но бяха единственото, за което си спомняше от живота си в Нью Йорк. Покани го във всекидневната на Чичуи, където цареше хаос. На Килима бяха пръснати писма, Преносима пишеща машина, вестници, ножици, кутии и лепило. Ох, изпъшка Катрин, отпускайки се на колене сред безпорядъка. Ами сега? Погледна го с обезоръжаваща усмивка и разпери ръце над безредните бели купчини. Вече беше почти на 20 години, но изглеждаше на 17. Сядай, Питър. Мислех, че ще свърша преди да дойдеш, но не успях. Това са писма от почитатели на Чичо и изрезки на негови статии от вестниците. Трябва да ги подредя, да отговоря на писмата, да напиша благодарствени бележки и О, трябва да видиш какво му пишат хората. Писмата са чудесни. Не стой така. Няма ли да седнеш? След минутка съм готова. Вече си готова, каза той, вдигна я и занесе на едно кресло. Държеше я в прегръдката си и я целуваше, а тя се смееше щастливо, заровила глава в рамото му. Кейти, ти си невероятно глупаче. Косата ти уха е толкова приятно. Тя каза. Не мърдай, Питър. Така ми е добре. Кейти, искам да ти кажа, че днес имах чудесен ден. След обед беше официалното откриване на Бордман Билдинг. Нали знаеш надолу по Бродуей, сграда на 22 етажа, с остра готическа кула. Франкън получи стомашно разстройство и ме изпрати като свой представител. И без това съм проектирал тази сграда и. О, както и да е, ти не разбираш от тези неща. Разбирам, Питър. Виждала съм всички твои сгради. Имам ги на снимки. Изрязвам ги от вестниците. И си правя албум с изрезки от вестниците, като албумите на Чичо. О, Питър, толкова е хубаво. Кое? Албумите на Чичо и писмата му. Всичко това. Тя протегна ръка към хартиите на пода, сякаш за да ги прегърне. Представи си тези писма, идват от цялата страна, от съвсем непознати хора, които толкова го ценят. А аз му помагам. Нищо, че съм никоя, той ми поверява толкова важна работа. Всичко това е толкова трогателно и отговорно. Какво значение имат дреболиите, които могат да ни се случат? А това засяга цялата страна. Така ли? Той ли ти го каза? Нищо не ми е казвал. Но ако си живял няколко години при него, не можеш да не придобиеш част от това негово себеотрицание. Искаше му се да се ядоса, но отвърна с усмивка на изкрящата и усмивка на новия огън в нея. Ще ти кажа следното, от Кейти. Okay, отива ти, адски ти отива. Знаеш ли, можеш да изглеждаш великолепно, ако се научиш да се обличаш. Някой ден ще те измъкна от тук и ще заведа при добра шивачка. Искам да се запознаеш с Гай Франкън. Ще ти хареса. Нали ми каза веднъж, че няма да ми хареса? Така ли съм ти казал? Е, тогава не съм го познавал добре. Той е чудесен. Искам да се запознаеш с всички. Ей, къде отиваш? Тя погледна часовника на китката му и се опита да се освободи от прегръдката му. Аз? Почти 9 часа е. Питър, трябва да свърша. Преди Чичо Елсуърт да се прибере. Той ще се върне около 11. Тази вечер произнася реч на профсъюзно събрание. Мога да работя докато си говорим. Имаш ли нещо против? Разбира се, че имам. Да вървят по дяволите почитателите на скъпоценния ти Чичо. Нека се оправя сам. Стой където си. Тя въздъхна и покорно отпусна глава на рамото му. Не бива да говориш така за Чичо Елсуърт. Въобще нямаш представа за него. Прочете ли книгата му? Да, прочетох я. Тя е блестяща и поразителна. Но където и да отида, слушам само за тази проклета книга, затова нека сменим темата, съгласна ли си? Още ли не искаш да се запознаеш с Чичо Елсуарт? Защо? Кое те кара да мислиш така? Искам да се запозная с него. О, какво? Веднъж ми каза, че не искаш да го познаваш чрез мен. Така ли съм казал? как успяваш да запомниш всяка глупост, която съм изтърсил? Питър, аз не искам да се запознаваш с Чичо Елсуарт. Защо? Не знам. Глупаво е, но просто не искам. Не знам защо. Добре, тогава забрави. Ще се запозная с него, като му дойде времето. Кейти, вчера си стоях до прозореца в стаята и мислех за теб. Толкова ми се искаше да си до мен. Почти те извиках, но беше много късно толкова съм самотен без теб, аз. Тя го слушаше, обвила с ръце врата му. Изведнъж погледна зад него, отвори ужасено уста, скочи прекоси стаята, запълзя на лакти и колене и измъкна един бледолилав плик изпод бюрото. Какво става за Бога? Ядосано попита той. Това писмо е много важно. Отвърна тя, все още коленичила, стискайки здраво плика в малкото си умруче. Писмото е толкова важно – а ето, че едва ли не е попаднало в кощето за буклук, може би съм го помела, без да го видя. Той е от бедна вдовица с пет деца, най-големият и син иска да стане архитект и Чичо Елсуърт ще му уреди стипендия. Е, каза Кейтинг и се изправи. Започва да ми омръзва. Хайде да излезем, Кейти. Да се поразходим навън. Хубава вечер е. Тук като че ли не си на себе си. Чудесно. Да се поразходим. Навън се стелеше пелена от сняг, ситен, сух и безплътен, увиснал във въздуха, изпълващ тесните пространства над улиците. Вървяха притиснати един в друг, а стъпките им оставяха дълги кафяви следи по белите тротуари. Седнаха на една пейка на площад Вашингтон. Снегът се сипеше над площада. Откъсваше ги от къщите и от града зад тях през сянката на съседния свод се процеждаха светли точици, стоманено бели, зелени и мръсно червени. Тя се сви и се притисна в него. Той гледаше града. Винаги се бе страхувал от него, страхуваше се и сега, но имаше две крехки защити, снегът и момичето до него. Кейти, прошепна. Кейти, обичам те, Питър. Кейти, изрече той, без да се колебае, но и без да набляга на думите, защото смисълът им не допускаше вълнение, сгодени сме, нали? Видя как брадичката й трепна, а после се вдигна. Да, произнесе тя спокойно, толкова тържествено, че думата прозвуча равнодушно. Не си бе задавала въпроси за бъдещето, защото всеки въпрос би бил признание, че се съмнява. Но когато произнесе това да, тя осъзна, че е чакала този миг и че ако е твърде щастлива, ще го разруши. До една-две години каза той. Стискайки ръката й, ще се оженим. Нека да си стъпя на краката и да се утвърдя във фирмата. Трябва да се грижа и за майка си, но до една година ще се справям с всичко. Опитваше се да говори колкото може по-студено, по-практично, за да не развали вълшебството. Ще чакам. Питър, прошепна тя. Няма защо да бързаме. Да не казваме на никого Кейти. Ще е наша тайна, само наша докато. Внезапно се замисли няма как да докаже, че никога не му е идвало на ум. Но пред себе си беше напълно искрен, колкото и да е странно. Такова нещо не му бе хрумвало. Отстрани от себе си и каза я досано. Кейти, да не си помислиш, че е заради великия ти проклет Чичо. Тя се изсмя леко и безучастно. Той разбра, че всичко е наред. Господи, Питър, няма такова нещо. Разбира се, на него няма да му стане драго, но за нас това няма значение. Няма да му е драго ли? Защо? Мисля, че не одобрява женитвата. Не, че е привърженик на нещо неморално, но винаги ми е казвал, че бракът е старомоден, че е економически инструмент, увековечаващ институцията на частната собственост или нещо такова, но така или иначе не го одобрява. Чудесно тогава, ние ще му покажем. Всъщност, това напълно го задоволяваше. То премахваше не само от неговите мисли, а той знаеше, че е невинен. Но и от мислите на всички други хора подозрението, че в чувствата му към нея има следа от съображения, като тези, отнасящи се до до дъщерята на Франкън, например. Мина му през ум, че това не е толкова важно, че е много по-важно чувството му към нея да няма връзка с никакви други хора. Отпусна глава назад и усети ледените снежинки по устните си. Обърна се и я е целуна. Устните й бяха меки и студени от снега. Шапката й се беше наклонила, устните й бяха полуотворени, очите й бяха кръгли и безпомощни, миглите й блестяха. Взе ръката й в черната вълнена ръкавица, обърна я с дланта нагоре и я погледна. Пръстите й бяха несръчно разтворени, като на дете. В маха на ръкавицата се топяха снежинки и мигновено проблясваха, осветени от фаровете на преминаващите автомобили. Седмо римско бюлетинът на Американската гилдия на архитектите публикува в раздел разни кратко съобщения за пенсионирането на Хенри Камеран. Неговите постижения в архитектурата бяха изброени в шест реда, а имената на двете му най-хубави сгради бяха изписани с грешки. Питър Киитинг влезе в кабинета на Франкън и прекъсна изискания му пазарлък с търговец на антики за котийка за Емфие, принадлежала на мадам Помпадур. На Франкън му се наложи да плати 9 долара и 25 цента, повече отколкото възнамеряваше. След като търговецът си тръгна, той сопнато попита Кийтинг. Ей, какво има Питър? Кийтинг хвърли бюлетина върху бюрото на Франкън и с нокътя на палеца си подчерта параграфа за камеран. Искам да взема на работа този човек, каза Кийтинг. Кой? Хауър Троорк. Кой по дяволите е този Хауър Трорк. Казвал съм ти за него. Проектантът на Камеран. Да сигурно си ми казвал. Ами иди и го наеми. Даваш ли ми пълна свобода за условията, при които да го наема? Какво става по дяволите? Проблем ли е наемането на още един чертожник? Между другото, точно за това ли реши да ме прекъснеш? Може да се окаже трудно. Искам да го взема преди да реши да отиде при някой друг. Така ли? Може да е трудно ли? Да не би да смяташ да го молиш дойде тук, след като е работил при Камеран? не е блестяща препоръка за млад човек. Хайде, Гай! Наистина ли не е блестяща препоръка? Е, ами, от структурна, но не и от естетична гледна точка. Камеран наистина дава солидна основа. Разбира се, на времето Камеран беше много добър в професията. Всъщност, някога самият аз бях един от неговите най-добри чертожници. Това беше много отдавна. Могат да се кажат хубави неща за стария Камеран. Хайде, иди и го вземи, твое роурк, ако смяташ, че имаш нужда от него. Не, че толкова се нуждае от него. Но той ми е стар приятел, а сега е без работа. Мисля, че мога да му помогна. Добре, направи каквото искаш. Само не ме занимавай повече. Питър, нали не си виждал по-красива котийка за Емфие? Вечерта, без да му се обади предварително, Китинг се изкачи до стаята на Роурк, почука нервно на вратата и влезе весело. Роурк, Седеше на перваза на прозореца и пушеше. Минавах от тук, каза Кийтинг. И тъй като нямам какво да правя тази вечер, се сетих, че живееш наблизо, Хауърд, и реших да се отбия да ти кажа здрасти, нали не съм те виждал отдавна. Знам защо си дошъл, каза Рорк. Съгласен съм. Колко? Какво имаш предвид, Хауърд? Знаеш какво имам предвид? 65 на седмица, изстреля Кийтинг. Беше подготвил сложен подход, но най-неочаквано се оказа че няма нужда от никакъв подход. 65 за начало. Ако смяташ, че не е достатъчно, бих могъл. 65 е добре. Ти ще дойдеш ли при нас, Хауърд? Кога искаш да започна? Ами, възможно най-скоро. В понеделник става ли? Добре. Благодаря ти, Хауърд. При едно условие, каза Рорк. Няма да проектирам нищо. Абсолютно нищо. Никакви детайли. Никакви небостъргачи в стил Луи 15 Римско. Дръж ме далеч от естетиката, ако искаш да работя при теб. Сложиме в инженерния отдел. Пращай ме да инспектирам строежите. Е, още ли искаш да работя при теб? Разбира се, както кажеш. Ще видиш, че работата ще ти хареса. Ще ти хареса и Франкън. Самият той на времето е работил при камеран. Едва ли се гордее с това? Ами. Не, не се тревожи. Няма да му го кажа в лицето. Няма да казвам нищо на никого. Това ли искаше да чуеш? Не се тревожа. Дори не съм помислил такова нещо. Значи се споразумяхме. Лека нощ. До понеделник. Добре, но аз не бързам особено. Всъщност дойдох да те видя. И... Какво, Питър? Проблем ли има? Не, аз. Искаш да разбереш защо го правили? ли? Роурк се усмихна. В усмивката му нямаше нито раздразнение, нито интерес. Така ли? Ще ти кажа, след като искаш да знаеш. За мен е без значение къде ще постъпя на работа. В целия град няма архитект, за когото искам да работя. Но все някъде трябва да работя, така че може и при твоя Франкън стига ти да се съгласиш с това, което искам. Продавам себе си и ще играя по правилата. За сега. Но Хауърт, не приемай нещата така. При нас за теб няма да има ограничения, след като свикнеш с работата. Но пък ще видиш какво значи истинска кантора. След кочината на Камеран. Няма да говорим за това, Питър, нито дума повече. Не съм искал да критикувам или нямах предвид такова нещо. Чудеше се какво да каже, чувстваше се неловко. Беше постигнал своето, но победата му беше безсмислена. И все пак беше победа поиска му се да изпитат добро чувство към Роорг. Хауърд, хайде да излезем и да пийнем по нещо, да отпразнуваме случая. Съжалявам, Питър. Това не е влиза в оговорката. Идвайки насам, Китинг се бе подготвил да действа максимално внимателно и тактично. Постигна резултат, какъвто не очакваше да постигне. Усети, че не бива да рискува, че не бива повече да говори, че трябва да си тръгне. Но подтикван от нещо необяснимо, Отвъд всякакви разумни съображения, изрече нехайно: Не можеш ли поне веднъж в живота си да се държиш човешки? Моля, човешки? Просто, естествено. Но аз се държа точно така. Не можеш ли поне веднъж да се отпуснеш? Роург се усмихна. Седеше на перваза на прозореца, облегнат на стената. Дългите му крака бяха отпуснати, пръстите му отпуснато държаха цигарата. Не това имах предвид каза Киитинг. Защо да не излезем да пийнем заедно? А защо да излизаме? Винаги ли трябва да има причина? Винаги ли си толкова ужасно сериозен? Не ти ли се случва да действаш просто, ей така, без причина, както всички други хора? Изглеждаш толкова сериозен, като възрастен човек. Около теб всичко е важно, всичко е някак внушително, значимо, всеки миг, дори когато мълчиш. Не можеш ли да се държиш приятно? И не толкова сериозно. Не. Не се ли изморяваш от героичността си? Какво ми е героичното? Нищо. Всичко. Не знам. Не това, което правиш, а усещането, което вдъхваш на околните. Какво е то? Нещо особено. Напрежение. Когато съм с теб, сякаш винаги трябва да избирам. Между теб и всичко останало. Не искам да правя такъв избор. Не искам да съм различен от другите. Искам да съм като всички хора. Има толкова прости и приятни неща на света. Не всичко е битка и себеотричане. Но при теб е така, от какво съм се отрекал? От ти никога не ще се отречеш от нищо! Просто минаваш през трупове, за да постигнеш целта си. Но си се отрекал от всичко онова, което никога не ще пожелаеш. Не можеш да искаш и двете неща. Кои две неща? Слушай, Питър. Никога не съм ти разказвал такива неща за себе си. Какво те кара да мислиш така? Никога не съм те карал да избираш между мен и каквото и да било друго. Защо мислиш, че трябва да избираш? Защо се чувстваш неловко, след като смяташ, след като си уверен, че аз греша? Не знам. Не знам какво имаш предвид. И внезапно го попита: Хауърд, защо ме мразиш? Не те мразя. Точно за това става дума. «Защо поне не ме мразиш? А защо да те мразя? Просто за да проявиш някакво отношение към мен. Знам, че не ме харесваш. Не харесваш никого. Би било по-добре да признаеш съществуването на хората, като ги мразиш. Аз не съм добър Питър». Китинг се зачуди какво да му отговори. Роург каза «Иди си вкъщи, Питър. Получи каквото искаше. Остави нещата такива каквито са. Ще се видим в понеделник». Роурк седеше край масата в чертожната зала на Франкън Амперсант Хайер с молив в ръка. Над лицето му се спускаше кичур, оранжева коса. Задължителният перленосив, комбинезон му стоеше като затворническа униформа. Наложи си да свиква с новата работа. Чертаеше с чисти линии стоманени гради и се опитваше да не мисли каква сграда ще носят градите. Понякога му беше трудно между него и плана на сградата, върху който работеше, заставаше планът на сградата, такава каквато трябваше да бъде. Представяше си как я проектира, как променя линиите, които чертае, как ги насочва, за да създаде нещо прекрасно. Трябваше да задуши тези мисли. Трябваше да убие видението. Трябваше да се подчинява и да чертае, следвайки указанията. Това му причиняваше такава болка, че гневно свиваше рамене. Казваше си, толкова ли е трудно? Трябва да свикнеш. Но болката оставаше, както и безсилното удивление. Онова, което си представяше, беше много по-истинско от хартията, кантората и поръчките. За него беше непонятно защо другите не си дават сметка как стоят нещата и защо са толкова равнодушни. Гледаше хартията пред себе си. Чудеше се как може да съществува и да се налага подобна некадърност. Не можеше да го проумее а действителността, в която беше възможно всичко това, за него не беше съвсем реална. Но знаеше, че няма да е задълго така. Трябваше да чака. Можеше само да чака. Нямаше значение какво изпитва. Просто трябваше да чака. Господин Роурк, Готов ли сте с туманеното скеле за готическия купол на сградата на Американската радиоразпръсквателна корпорация? Нямаше приятели в чертожната зала. Присъстваше като мебел полезен, безличен и мълчалив. Единствен началникът на инженерния отдел, където постъпи Роург, каза на Китинг, след като изминаха първите две седмици. По-умен си, отколкото предполагах Китинг. Благодаря ти. За какво? Попита Китинг. За нещо, което със сигурност не си направил умишлено, каза началникът на отдела. Веднъж Китинг спря до масата на Роург и му каза тихо. Ще се отбиеш ли в кабинета ми, като свършиш до вечера, Хауърт. Не е нещо важно. Роурк, дойде и Китинг започна. Как ти се струва тук, Хауърт? Ако искаш нещо, само ми кажи, и аз ще. Роурк го прекъсна. Защо ме извика? Китинг извади няколко скици от едно чекмедже и му ги показа. Знам, че са направени съвсем както трябва, но ти как ги намираш? Роурк погледна скиците. Понече да ги хвърли в лицето на Китинг, и да напусне, но го възпря една мисъл. Мисълта, че това е сграда и той трябва да я спаси, така както човек не би подминал давещ се, а веднага би скочил да го спаси. Зае се с скиците. Работеше с часове, понякога по цяла нощ, а Кейтинг седеше и гледаше. Роург забравяше за присъствието на Китинг. Пред очите му беше само сградата и предоставеният му шанс да й придаде форма знаеше, че тази форма ще бъде променена, съсипана, изопачена. И все пак в плана ще остане някакъв ред и разум. Ще стане по-добра сграда, отколкото ако бе отказал. Понякога Кийтинг носеше на Роург скица на по-проста, по-изчистена, по-неподправена сграда. Тогава казваше, не е зле, Питър. Ставаш по-добър. И Кийтинг усещаше странна лека тръпка. Чувстваше в себе си нещо тихо, Неприкосновено и скъпоценно. Това беше усещане, което не успяваха да пробудят у него с комплиментите си нито Гай Франкън, нито клиентите, нито който и да било друг. А после го забравяше и изпитваше голямо удоволствие. Когато богата дама промълви чаша чай. Вие сте бъдещият архитект на Америка, господин Китинг. Нищо, че никога не бе виждала негови сгради. Откри как да компенсира зависимостта си от Роорг. Влизаше в чертожната зала сутрин, хвърляше нещо за чертане на масата на Роург и казваше: Хауърд, моля те, изпълни го и то бързо. Към обед пращаше при Роург някое момче, което казваше на висок глас: Господин Кийтинг иска да се явите веднага в кабинета му. Друг път излизаше от кабинета си, тръгваше към Роург и казваше така, че да чуят всички в залата. Къде по дяволите са онези планове за водопроводите на 12-та улица? Хауърд, били ги потърсил в папките. Отначало се опасяваше от реакцията на Роорг. Но като видя, че няма никаква реакция, а само мълчаливо послушание, се освободи от всички задръжки. Изпитваше почти плътско удоволствие да дава нареждания на Роорг. Но пасивната услужливост на Роорг събуждаше у него ярост и негодование. Продължаваше по същия начин, и знаеше, че го прави само защото Роург не се гневи. Всеки път изпитваше отчаяно желание да го накара да избухне. Но той не избухваше. Роург се чувстваше добре в дните, когато го пращаха да инспектира строежите. Движеше се по стоманените скелета по-леко, отколкото по тротуарите. Работниците наблюдаваха с любопитство, как ходи по тесните дъски и по гредите, висящи над празно пространство, с умение, равно на умението на най-добрите сред тях беше мартенски ден. Небето беше бледо-зелено, докоснато от първия полах на пролетта. В Сентрал парк, на 150 метра по-надолу, земята имитираше небето, оцветена в нюанс на кафяво, което обещава да стане зелено. Езерата проблясваха като парчета с чупено стъкло под паяжината на голите клони. Роурк вървеше по скелето на бъдещ гигантски хотел. Спря при един електротехник и се загледа в работата му той усърдно огъваше тръби около някаква града. Задачата му изискваше часове напрежение и търпение, а мястото беше претоварено, противно на всякакви изчисления. Пъхнал ръце в джобовете, Роорг наблюдаваше бавната и трудна работа на човека. Електротехникът вдигна глава и рязко се обърна към него. Имаше голяма глава, лицето му беше очарователно грозно, не беше старо, нито отпуснато, а прорязано от дълбоки бръчки – с широки челюсти, увиснали като на булдог. Имаше изумителни очи, широки, кръгли и сини като порцелан. Е, попита я досано работникът, какво искаш, Ришко? Губиш си времето, каза Рорк. Наистина ли? Да, не ми го казвай. Ще ти трябват часове, за да извиеш тръбите около тази града. Да не би да знаеш как да стане по-добре? Определено. Разкарай се, момко. Нямаме нужда от многознайници. Пробий дупка в гредата и прекарай тръбите през нея. Какво? Пробий гредата. Дяволите да ме вземат, ако го направя. Няма да те вземат. Не се прави така. Правил съм го точно така. Ти ли? Така се прави навсякъде. Тук не се прави така. Не и от мен. Тогава ще го направя вместо теб. Мъжът кресна. Колко забавно! да не би кабинетните момчета да са се научили на мъжка работа. Дай ми горелката. Внимавай, момче. Ще ти изгори хубавите розови пръстчета. Роурк, надя на ръкавиците и маската на мъжа, взе ацетиленовата горелка, коленичи и насочи тънка струя син пламък в средата на гредата. Мъжът стоеше загледан в него. Роурк насочваше наситената, съскаща огнена струя, с твърда ръка, леко потрепваща от силата й, но я поддържаше право в целта. Нямаше никакво усилие в позата му, напрегната бе само в ръката му. Синият огън, изяждащ бавно метала, сякаш излизаше не от пламъка, а от ръката, която го държеше. Свърши, изключи горелката и се изправи. Исусе, възкликна електротехникът. Та ти умееш да работиш с горелка. Така е излиза, нали? Махна ръкавиците и маската и ги върна на мъжа. Можеш да го правиш по този начин кажи на шефа си, че аз съм наредил. Електротехникът се взираше благоговейно в дупката, пробита майсторски в градата. Промърмори. Къде си се научил да работиш така, Ришко? Роурк се усмихна бавно и с весела усмивка прие тези думи като признание за победата си. Работил съм като електротехник, водопроводчик, занитвач и много други неща. Освен това си ходил и на училище. Да, в известен смисъл. И ще ставаш архитект. Да, ще бъдеш първият, който знае нещо повече от хубави картинки и партита с чай. Да знаеш само какви отличници ни пращат от кантората. Ако се опитваш да се извиниш, няма защо. И аз не ги харесвам. Връщай се при тръбите. До скоро. До скоро, Ришко. Следващия път, когато Роург се появи на строежа, синеокият електротехник му помаха отдалеч, повика го и му поиска съвет, от който всъщност нямаше нужда. Каза, че името му е Майк и че Роурк му е липсвал. При следващото посещение дневната смяна тък му приключваше. Майк изчака отвън, докато Роурк свърши инспекцията. Какво ще кажеш за една бира, Ришко? предложи той, когато Роурк излезе. Разбира се, каза Роурк. Благодаря. Седнаха на една ъглова маса в нелегален приземен бар и си поръчаха бира. Майк разказа любимата си история как паднал от петия етаж. Защото скелето се щупило под него, струшил си три ребра, но оцелял, за да разказва случката. А Роурк разказа за работата си в строителството. Истинското име на Майк беше Шон Завир Дониган, но всички отдавна го бяха забравили. Притежаваше комплекти инструменти и Старфорд. Единствената цел в живота му бе да пътува из страната от един голям строеш на друг. За Майк не бяха важни хората, важно беше какво умеят. Той благоговееше пред всички видове умения. Страстно обичаше работата си и проявяваше търпимост единствено към хора, изцяло отдадени на работата си. Беше майстор в своята област и изпитваше симпатия само към себеподобните. Неговият възглед за света беше прост. Хората се деляха на способни и некадърни. Вторите не го интересуваха. Обичаше сградите, но презираше архитектите. Имаше един човек, Ришко, каза той разпалено на петата бира. Но ти си твърде млад, за да си чувал за него. Той беше единственият, който знаеше да строи. Работех за него, когато бях на твоите години. Кой беше той? Казваше се Хенри Камеран. Предполагам, че е починал, минаха толкова години от тогава. Роурк, дълго не откъсна очи от него, после каза – не е починал, майк. Аз работех при него. Работил си при него? Почти три години. Двамата се гледаха мълчаливо. Приятелството им бе скрепено за винаги. Няколко седмици по-късно майк пресрещна Роорк на строежа. Грозното му лице бе озадачено. Попита го. Знаеш ли, Ришко, чух шефа да казва на някакъв от инвеститорите, че си надменен и упорит и че не познава по-противно копеле от теб. Какво си му сторил, Нищо. Тогава какво искаше да каже той е по дяволите? Не знам, каза Рорк. Ти знаеш ли? Май го погледна, свира мене, ухили се и отвърна. Не. Осмо Римско, в началото на май Питър Китинг замина за Вашингтон, за да надзирава строежа на музей, дарен на града от голям филантроп, който искаше да успокои съвеста си. Китинг гордо изтъкваше, че музеят ще е напълно различен – няма да е копия на Партенона, а на квадратната къща в Ним. Няколко дни след като Китинг замина, едно от момчетата в кантората дойде при Роурк, за да го уведоми, че господни Франкън иска да се срещнат в кабинета му. Штом Роурк влезе в светилището, Франкън се усмихна иззад бюрото и каза весело. Сядай, приятелю. Сядай. Но очите на Роурк, които Франкън никога не бе виждал отблизо, го накараха да замлъкне добави сухо. Сядай. Роурк седна. Франкън за миг се вгледа в него и установи само, че има доста неприятно лице. Държането му обаче беше съвсем почтително. Ти си този, който работи за Камеран, нали? Попита Франкън. Да, каза Роурк. Господин Китинг ми говори много хубави неща за теб, изрече Франкън любезно и замълча. Любезността беше излишна. Роурк седеше и го гледаше, Изчаквайки. Слушай, как се казваш? Роург. Слушай, Роурк. Имаме клиент, който е малко, странен, но е важен, много важен човек и трябва да му угодим. Поръча ни офисна сграда за 8 милиона долара, но проблемът е, че си представя съвсем точно как иска тя да изглежда. Иска Франкън, сви извинително рамене, оневинявайки се за абсурдното искане да изглежда така. Подаде една снимка на Роург на снимката беше Дана Билдинг. Роурк седеше без да продума. Снимката увисна между пръстите му. Виждал ли си тази сграда? Попита Франкън. Да. Ето какво иска клиентът. А господин Кийтинг го няма. Накарах Бенет, Купър и Уилямс да направят скици, но той ги отхвърли. Затова реших да дам шанс и на теб. Франкън го гледаше впечатлен от собственото си великодушно предложение. Но реакция не последва. Роурк седеше срещу него, свит на човек, когато току-що са ударили по главата. Разбира се, каза Франкън, това е истински скок за теб, сериозна задача, но реших, че ще ти дам възможност да опиташ. Не се бой. С господин Китинг ще го прегледаме. Начертай плановете и направи хубава скица. Сигурно имаш представа какво иска този клиент. Ясни са ти хватките на камеран. Но разбира се, няма да допуснем от нашата кантора да излезе нещо толкова недодялано. Трябва да му угодим, но наред с това трябва да запазим престижа си, за да не отблъскваме другите клиенти. Идеята е да направим проект на изчистена сграда, издържана в този дух, но тя трябва да е и артистична. Нали разбираш? По-строг гръцки стил. Вместо юнийския стил, използвай дорийския. Семпли фронтони и прости корнизи или нещо в този дух. Ясно ти е, нали? Вземи това и покажи на какво си способен. Бенет ще ти каже подробностите и. Какво? Гласът на Франкън секна. Господин Франкън, моля ви, позволете ми да направя този проект по модела на Дана Билдинг. Моля, позволете ми да го направя по този начин. Не да изкопирам Дана Билдинг, а да проектирам така, както би проектирал Хенри Камерън, както бих проектирал и аз. Имаш предвид в модерен стил? Аз? Добре, наречете го така. Ти луд ли си? Господин Франкън, моля ви и слушайте ме. Думите на Роург бяха като стъпки на човек, ходещ по опънато въже, бавно, напрегнато, опипвайки преди да стъпи, люлеейки се над пропаста. Но бяха точни. Не ви опреквам за нещата, които правите. Работя за вас, вие ми плащате, нямам право на възражение. Но този път, този път желанието на клиента е такова. Вие не рискувате нищо. Това е неговото желание. Помислете. Този човек вижда нещата по този начин, разбира ги по този начин, иска и има възможност да строи по този начин. Нима за първи път в живота си ще възразите на клиент. В името на какво? За да го изиграете и да му дадете същия стар буклук, след като толкова много хора искат точно това, а при вас е дошъл един единствен с такава поръчка не се ли само забравяш? Попита студено Франкън. Какво значение има за вас? Позволете ми да направя проекта и му го покажете. Само му го покажете. Той вече е отхвърлил от три скици, няма да загубите нищо, ако отхвърли четвърта. Но ако не я отхвърли. Ако не я отхвърли. Роурк не умееше да увещава. Гласът му звучеше рязко и безизразно, но издаваше усилието, така че молбата се превръщаше в обида за човека, който го принуждаваше да моли. Китинг би дал всичко, за да види Роург в този момент. Но Франкън не разбра, че е единственият на света, извоювал подобна победа. Той осъзна само обидата. Правилно ли схващам? Попита Франкън, че ме критикуваш и се опитваш да ми даваш наставления за архитектура. Умолявам ви, каза Роург и затвори очи. Ако не беше протежена господин Китинг, не бих си направил труда да говоря повече с теб, но тъй като очевидно си наивен и неопитен, ще ти напомня, че нямам навика да питам чертожниците си какви са естетичните им възгледи. Сега ще бъдеш любезен да вземеш тази снимка. И не желая сграда, каквато би проектирал Камерън, искам проект на тази сграда, но според нашите правила. Ще следваш моите инструкции за класическия вид на фасадата. Не мога, каза Роург, съвсем тихо. Какво? На мен ли говориш? Може би искаш да ми кажеш. Съжалявам, не мога да го направя. Не съм казал, съжалявам, господин Франкън. А какво каза? Че не мога да го направя. Защо? Вас не ви е грижа защо. Не искайте от мен да проектирам. Ще върша всяка друга работа, каквато пожелаете. Но не и тази. Искаш да кажеш, че няма да проектираш? Нима не искаш един ден да станеш архитект? Не по този начин. О, разбирам, значи не можеш да го направиш. Искаш да кажеш, не искаш, ако така предпочитате. Това е небивала наглост. Роурк се изправи. Да си тръгвам ли, господин Франкън? През целия ми живот, изрева Франкън. При всичкия ми опит не ми се е случвало такова нещо. Да не би да си тук, за да ми казваш какво ще правиш и какво не. Да не би да си тук, за да ме получаваш, да критикуваш вкуса ми и да ме съдиш. Нищо не критикувам, каза ти, Хораорк. Никого не съдя. Има неща, които не мога да направя. Просто го приемете. Сега мога ли да си отида? Можеш да излезеш от тази стая и да си отидеш от фирмата ми сега и завинаги. Отивай право по дяволите. Иди си, търси друг работодател. Опитай се да го намериш. Вземи си заплатата и изчезвай. Добре, господин Франкън. Вечерта Роурк отиде в барчето, където винаги можеше да намери Майк след работния ден. Майк работеше на строежа на фабрика, при същия строителен предприемач, който получаваше повечето най-големи поръчки на Франкън. Майк очакваше Роурк да мине за инспекция на строежа същия ден след обед. Посрещна го е Какво става, Ришко? Мързелуваш в работно време? Научавайки за случилото се, Майк не продума приличаше на булдог с оголени зъби. После изсипа яростни рогатни. Копелетата, закани се той, изричайки съвсем нецензурни слова. Тези копелета. Спокойно, майк. Сега? Сега какво, Ришко? Сега ще ида при някой друг като него и пак ще стане същото. Китинг се върна от Вашингтон и веднага влезе в кабинета на Франкън. Не мина през чертожната зала и не узна новините. Франкън го посрещна сърдечно. Радвам се да те видя, момчето ми. Какво ще пиеш? Уиски с сода или малко бренди? Нищо, благодаря. Само една цигара. Ето, момчето ми изглеждаш чудесно. По-добре от всякога. Как го постигаш, негоднико? Имам да ти казвам толкова много неща. Как е във Вашингтон? Всичко наред ли е? И преди Кейтинг да успее да отговори, Франкън продължи. Случи ми се нещо ужасно. Много съм разочарован. Помниш ли Лили Ландъл? Мислех си, че имам стабилна връзка с нея, но последния път, като се видяхме, тя ми тегли шута. И знаеш ли с кого е? Ще се изненадаш. Гейл Уайнанд, представи си. Момичето се цели на високо. Нейни снимки и най-вече снимки на краката изшестват из всички негови вестници. Познай дали това ще е от полза. А какво мога да й предложа аз? И знаеш ли какво направил той? Ако си спомняш, тя все повтаряше, че никой не е в състояние да й даде онова, което винаги е желаяла най-силно – къщата от нейното детство и скъпото и родно австрийско селце. Е, Лайнанд го купил преди време, цялото проклето селце и го пренесъл тук, на малки парченца. И отново го сглобил на хъцан и то сега е там – със своите калдарами, с черквата, ябълковите дървета, кочините и всичко останало. Преди две седмици го поднесъл на Лили. Как ти се струва? След като царят на Вавилон подарил висящи градини на своята носталгична царица, защо да не го направи и Гейл Уайнанд? Лили се разтапя от усмивки и благодарности. Но горкото момиче всъщност е нещастно. Много повече й се иска пълто от визон. Никога не е искала проклетото селце и Лайнанд го знаеше. Но сега селцето си е там, на Хъдсън. Миналата седмица устроил тържество специално в нейна чест, точно там, в селцето, карнавал. А самият господин Лайнанд се маскирал като Чезаре Борджия. Представи си, ако може да се вярва на онова, което се говори, но нали знаеш, за Лайнанд нищо не може да се докаже. И какво прави той на другия ден? Позира там, на същото място, с малки ученици, които никога не са виждали австрийско селце, филантроп, и пуска снимките по всичките си вестници с много сърцераздирателни приказки за образователните ценности и получава купища поздравления от женски клубове. Искам да знам какво ще направи с селцето, когато разкара Лили, а той ще я разкара със сигурност, защото връзките му не траят дълго. Как мислиш, имам ли шанс тогава да се върне при мен? Определено, каза Кейтинг. Определено имаш. Как вървят нещата в кантората? Добре. Както обикновено. Лусиас беше настинал и изпи до дъно най-хубавия ми басър маняк. Не е добре за сърцето му, а изтрува 100 долара кашона. Освен това, Лусиас се забърка в една каша. Заради неговия проклет порцелан. Купил някакъв чайник от склад за крадени вещи знаела е, че чайникът е краден. Положих доста усилия, за да не се замесим в скандал. О, между другото, уволних твоя приятел, как се казваше, Роурк. О, каза Кейтинг, изчака един миг и попита. Защо? Нагло копеле. Откъде го намери тоя? Какво стана? Реших да съм добър с него, да му дам шанс. Помоли го да направи скица за Фарел Билдинг, сградата, която Брент най-после успя да проектира. Убедихме Фарел да я приеме, нали помниш опростения дорийски стил, но твоят приятел отказа. Изглежда има някакви идеали или нещо такова. Така че му показах вратата. Какво става? Защо се усмихваш? Нищо. Просто си го представих. Не искай от мен да го върна на работа. Не разбира се. Дни наред Китинг, живееше с мисълта, че трябва да посети Рорк. Не знаеше какво ще му каже, но смътно усещаше, че трябва да му каже нещо. И непрекъснато отлагаше. Ставаше все по-уверен в работата си. Усещаше, че в крайна сметка няма нужда от Рорк. Дните минаваха, но той не отиде при Рорк. Изпита облегчение, че е свободен да го забрави. От прозорците на стаята си Рорк виждаше покривите – водните резервуари, комините, колите, профучаващи долу по улицата. Имаше нещо заплашително в тишината на стаята, в безцелните дни, в отпуснатите му бездейни ръце. Усещаше и друга заплаха, издигаща се от града под него, сякаш всеки прозорец, всяка ивица паваш се затваря мрачно в безмълвна съпротива. Но това не го смущаваше. Отдавна го знаеше и го бе приел. Направи списък на архитектите, чиято работа презираше най-малко, Пореда на по-малкото зло и се заеда да си търси работа, студено, разумно, без гняв или надежда. Нямаше представа дали през тези дни се чувства зле. Знаеше само, че трябва да намери изход. Срещаше се с различни архитекти. Едни го гледаха през бюрото любезно и разсеяно. Сякаш искаха да кажат, че амбицията му да стане архитект е трогателна, похвална, странна и очарователно тъжна, като всички заблуди на младостта. Други му се усмихваха с тънки, стиснати и устни, сякаш се наслаждаваха на присъствието му в стаята, защото чрез него осъзнаваха собствената си важност. Трети се държаха студено, приемайки амбицията му като лична обида. Четвърти бяха груби, а безцеремонният им тон сякаш казваше, че имат нужда от добри чертожници, че винаги са имали нужда от добри чертожници. Но той не е такъв, и ако обичат да не ги заставят да го казват направо това не беше злонамерено. Не беше и оценка за неговите способности. Те не го смятаха за неспособен. Просто не ги беше грижа да узнаят дали е добър. Някои изявяваха желание да видят скиците му. Подаваше им ги през бюрото, усещайки как мускулите на ръката му потрепват от свян, сякаш някой му разкъсва дрехите и го разголва, но изпитваше свян, не защото тялото му остава голо, а защото е изложено на показ пред равнодушни очи. От време на време отиваше до Ню Джърси, за да навести Камеран. Настаняваха се на верандата на къщата, построена на един хълм. Камеран беше в инвалидна количка, с ръце отпуснати върху старото одеяло на коленете му. "Как е Хауърд? Трудно ли ти е?" "Не. Да ти дам ли препоръка за някой от негодниците?" "Не." После Камеран престана да го разпитва по този въпрос не искаше да допусне мисълта, че Роург е отхвърлен от техния град. Когато Роург идваше при него, Камерън му говореше за архитектурата като за нещо, което им принадлежи само на тях двамата. Седяха заедно, загледани към града, в далечината, в крайчеца на небето, отвъд реката. Небето потъмняваше и заблестяваше като синьо-зелено стъкло. Сградите бяха като сгъстени облаци на стъкления фон, като сиво-сини облаци, замръзнали в прави ъгли и вертикални линии, а залезът падаше в плен на извисилите се кули. Летните месеци отминаваха. Списъкът се изчерпа и той отиваше повторно в някой от фирмите, където първия път бе получил отказ. Роорк установи, че някои неща за него се бяха разчули. Казваха му едни и същи думи, изричани направо, плахо, гневно или извинително, изключили са те от Стантън. Бил си уволнен от кантората на Франкън в различните гласове на хората, изговарящи тези думи, звучеше обща нотка. Нотка на облегчение от увереността, че някой друг вече е взел решението вместо тях. Вечер сядаше на перваза на прозореца, в стаята си и пушеше. Разтваряше ръка върху стъклото и гледаше града под пръстите си. Усещаше студеното стъкло до кожата си през септември прочете в архитектурна трибуна статия, озаглавена «Дайте път на утрешния ден» от Гордан Л. Прескът, член на Американската гилдия на архитектите. Статията гласеше, че трагедията на професията са изпитанията пред талантливите начинаещи, че в тази борба затъват неоценени дарби, че архитектурата загива поради липса на свежа кръв и мисъл, поради липса на оригиналност, въображение и смелост и че авторът на статията си поставя за цел да издирва перспективни начинаещи архитекти, да ги насърчава, да ги развива и да им дава шанса, който заслужават. Роург не бе чувал за Гордън Лъ. Прескът, но статията звучеше искрено и убедително. Тръгна към кантората на Прескът, усещайки за първи път изкрица надежда. Приемната в кантората на Гордън Лъ, Прескът беше изискано обзаведена в сиво, черно и червено – Излъчваше издържаност и дързост. Млада и много красива секретарка уведоми Роург, че не може да се срещне с господин Прескът без предварителна оговорка, но ще й бъде приятно да му определи час за следващата сряда в 2.15. В сряда в 2.15 секретарката се усмихна на Роург и го помоли да седне и да почака малко. В 4.45 Роург беше прият в кабинета на Гордън Л. Прескът. Гордън Лъ, прескът носеше сако от кафяв Туит и бяло ангорско поло. Беше 35 годишен, висок и атлетичен, на лицето му бе изписана строга житейска мъдрост, но имаше мека кожа, топчест нос и малки, пълни устни, като на колежански любимец. Лицето му беше загоряло от слънцето. Русата му коса беше подстригана ниско, като на пруски военен. Беше подчертано мъжествен, подчертано нехаеше за елегантността, и видимо осъзнаваше ефекта от всичко това. Вслуша се мълчаливо в думите на Роорг. Очите му бяха като хронометър, отброяващ всяка секунда, изтичаща при всяка дума на Роорг. И слуша първото изречение, а на второто го прекъсна и изрече рязко. Нека видя чертежите ви. Сякаш искаше да стане ясно, че всичко, което може да каже Роорг, вече му е добре известно. Пое чертежите с загорелите си ръце. Преди да ги погледне, каза, толкова много млади мъже идват при мен за съвет, толкова много. Хвърли поглед към първата скица, но вдигна глава преди да я видял. Разбира се, начинаещите много трудно успяват да съчетаят практическото с възвишеното. Муж на най-горната скица под купчината. Архитектурата е предимно утилитарно понятие и проблемът е да се извиси принципа на прагматизма в света на естетичната абстракция. Всичко друго е безсмислено. Хвърли поглед на следващите две скици. И ги мушна отдолу. Не понасям мечтатели, за които архитектурата е свещен кръстоносен поход в името на самата нея. Великият динамичен принцип е общият принцип на изравняване на хората. Погледна следващата скица. Вкусът и сърцето на обществото са върховен критерий за Твореца. Гений е онзи, който умее да изрази общото. Изключителното е да се докоснеш до обикновеното. Претегли с ръка купчината чертежи, установи, че е прехвърлил половината и ги остави на бюрото. Ето каква е вашата работа. Много интересна. Но не и практична. Не е зряла. Няма нито фокус, нито дисциплина. Юношеска. Оригиналност заради самата оригиналност. Въобще не е в духа на нашето време. Ако искате да знаете от какво имаме крещяща нужда днес, ето, нека ви покажа. Извади скица от едно чекмедже на бюрото тя е на един млад човек, който дойде при мен, без никакви препоръки, начинаещ, който никога преди не е работил. Ако можете да направите подобни неща, няма ви се налага да търсите работа. Видях тази негова скица и веднага го взех на работа с начална заплата 25 на седмица. Безспорно той е скрит гений. Подаде скицата на Роорг. Беше къща, приличаща на зърнен силус, преливаща в опростена, измършавяла сянка на Партенона. Това, каза Гордан Л. Прескът е оригиналност, новото във вечното. Опитайте в тази посока. Не бих казал, че ви предричам кой знае какво бъдеще. Трябва да сме откровени, не искам да ви създавам иллюзии въз основа на авторитета си. Имате още много да учите. Не бих рискувал да гадая дали имате талант или ще го развиете по-късно. С усилен труд, може би, но архитектурата е трудна професия и конкуренцията е неумолима, разбирате ли, съвсем неумолима. А сега, моля да ме извините, имам друга среща. Една вечер през октомври Роурк се прибираше към къщи. Този ден беше още един от поредицата дни и месеци, останали зад него. Не можеше да каже какво се е случило в часовете на този ден, с кого се е срещнал, в каква форма е получил поредния отказ. Съсредоточаваше се изцяло върху няколкото минути, прекарани в някоя кантора, и забравяше всичко останало. Забравяше тези минути при самото излизане от кантората. Трябваше да го направи, правеше го и после то вече не го интересуваше. Отново беше свободен по пътя си към дома. Пред него се простираше дълга улица. Редиците високи сгради се сливаха пред погледа му. Имаше чувството, че може да протегне ръце, да хване кулите и да ги раздалечи. Вървеше бързо, паважът като трамплин отхвърляше стъпките му напред. На 30 метра над земята видя осветен триъгълник от бетон. Не виждаше какво има под него, на какво се крепи. Имаше пълната свобода да си представи какво му се иска да има там, как би го направил самият той. И внезапно го осени мисълта, че сега, в този миг, в този град, всички са убедени, че той никога няма да строи, никога, преди дори да е опитал. Но дълбоко в себе си, той бе твърдо уверен, че това не е така. Свираме не. Онова, което му се случваше в канторите, онова, което му казваха всички тези чужди хора, беше някаква вторична реалност, нисот незначителни случки по пътя на същността, до която те не можеха да стигнат или да се докоснат. Зави по страничните улички към Истривър. В далечината се виждаше самотен светофар, червено петънце в мрака. Старите къщи се свеждаха към земята, прегърбени под тежеста на небето. Улицата беше пуста и куха, отекваща от стъпките му. Вървеше с вдигната яка и с ръце в джобовете. Сянката му изникваше изпод обувките, когато минаваше покрай улична лампа и описваше в стената дълга черна дъга, като автомобилна чистачка. Девето римско. Джон Ерик Снайт разгледа скиците на Роурк, отдели три на страна, събра останалите и ги подреди на купчина, отново погледна трите и ги хвърли една върху друга с резки движения на купчината. Забележително. Радикално, но забележително. Какво ще правите до вечера? Защо? Попита изумен Роорг. Свободен ли сте? Имате ли нещо против да започнете веднага? Свалете си пълтото, идете в чертожната зала – вземете инструменти от някого и направете скица на универсалния магазин, който сега преправяме. Съвсем бърза скица, най-обща идея. Но трябва да я имам утре. Имате ли нещо против да останете до късно тази вечер? Отоплението работи. Ще кажа на Джо да ви донесе нещо за вечеря. Кафе, уиски и нещо друго. Само кажете на Джо, можете ли да останете? Да, каза Роурк недоверчиво мога да работя цялата нощ. Чудесно! Превъзходно! Точно от това винаги съм имал нужда. От човек на камеран. Имам всякакви други хора. О, да! Колко ви плащаха при Франкън? 65. Е, аз не мога да пръскам пари като Гая Пикорееца. Най-много 50. Става ли? Чудесно! Направо започвайте. Ще извикам Билингс да ви обясни за магазина. Искам нещо модерно. Разбирате ли? Модерно, ярко, неудържимо, да им изхвъркнат очите. Не се ограничавайте. Стигнете до край. Използвайте сякащо ротия, която ви хрумне, колкото по-шантаво, толкова по-добре. Давайте! Джон Ерик, снайд скочи на крака, отвори широко вратата към просторната чертожна зала, влетя в нея, плъзна се покрай една маса, спря и каза на един няк мъж с мрачно кръгло лице. Билингс. Роорг. Той е нашият модернист. Дай му магазина на Бентън. Дай му инструменти. Остави му твоите ключове и му покажи как да заключи до вечера. Все едно е започнал тази сутрин. 50. В колко е срещата ми с Долсън Брадърс? Вече закъснявам. До утре, тази вечер, няма да се връщам. Снайти излезе, затръшвайки вратата. Билингс не прояви никаква изненада. Гледаше Рорк, така сякаш винаги е бил там. Говореше безстрастно, отекчително и провлечено. След 20 минути остави Роург до една чертожна маса с хартия, моливи, инструменти, комплект планове и снимки на универсалния магазин, комплект таблици и дълъг списък с инструкции. Роург погледна чистия бял лист пред себе си. Ръката му стисна здраво тънкия молив. Остави молива, след това отново го вдигна и леко прокара палеца си нагоре и надолу по гладката повърхност. Видя, че моливът трепери. Остави го с рязко движение и усети гняв към самия себе си, заради слабостта, че допуска работата да е толкова важна за него, осъзнавайки внезапно какво точно означават изтеклите бездейни месеци. Пръстите му се притискаха към хартията, сякаш ги държеше хартията, както повърхност, заредена с електричество, държи плътта на човек, който се е допрял до нея, държи го и му причинява болка. Отдели пръстите си от хартията. След това се хвана на работа. Джон Ерик Снайд беше на 50 години. Гледаше весело и лукаво, с проницателни закачливи очи, сякаш имаше обща неприлична тайна с всеки човек, на когото се спираше погледът му, но не я споменаваше, защото е съвсем очевидна и за двамата. Беше изтъкнат архитект, изражението на лицето му не се променяше, когато говореше за това. Смяташе Гай Франкън за непрактичен идеалист. Не се съобразяваше с класическите догми. Беше твърде изкусен и свободомислещ. Строеше всичко. Не изпитваше неприязан към модерната архитектура и проектираше на драго сърце в модерен стил, ако клиентът поиска голи котии с плоски покриви, които наричаше прогресивни. Строеше големи къщи в римски стил и ги наричаше претенциозни. Строеше готически църкви, които наричаше духовни. Не виждаше разлика между тях. Гневеше се само ако някой го нарече еклектичен. Беше си изработил система. Наемаше петима проектанти с различни стилове и правеше състезания между тях за всяка получена поръчка. Избираше най-добрия проект и го подобряваше с елементи от останалите четири. Шест глави, казваше той, мислят по-добре от една. Когато видя окончателния проект на универсалния магазин на Бентън, Роурк разбра защо Снайт не се поколеба да го наеме. Разпозна своите пространства, своите прозорци и вентилационната система. Към тях бяха добавени коринтски капители, готически сводове, полилеи в колониален стил и невероятни корнизи с далечна прилика с мавританския стил. Скицата, нарисувана с акварел, беше изящна, закрепена на картон, и забулена с копринена хартия. Хората в чертожната зала можеха да я разглеждат само отдалеч. Всички трябваше да са с измити ръце. Цигарите бяха забранени. За Джон Ерик, Снайд беше много важно скицата, която ще бъде представена на клиента, да има безупречен вид. Той бе неел млад китайски студент по архитектура, чиято единствена задача бе да се грижи за външния вид на тези шедьоври. Роуърк. Беше наясно какво може да очаква от работата си. Знаеше, че проектите му никога няма да бъдат построявани изцяло. А само частично и за това предпочиташе да не ги вижда. Но беше свободен да проектира както иска, и щеше да натрупа опит да решава реални проблеми. Това беше по-малко отколкото му се искаше, но повече отколкото можеше да очаква. Затова го прие. Запозна се с колегите си проектанти, другите четирима участници в състезанието и научи, че в чертожната зала неофициално ги наричат класика, готика, ренесанс и разни. Леко се стресна, когато се обърнаха към него с хей, модерниста. Стачката на профсъюзите от строителния бранш разяри Гай Франкън. Стачката започна срещу предприемачите, които строяха хотела Нойс Белмонт и обхвана всички нови строежи в града. В печата бе споменато, че архитекти на Нойс Белмонт са Франкън Амперсант Хайер – повечето вестници се включиха в битката, насърчавайки предприемачите да не отстъпват. Най-гласовитите атаки срещу стачниците идваха от влиятелните вестници на могъщата Верига Лайнанд. Винаги сме защитавали. Гласяха редакционните статии на Лайнанд, правата на обикновения човек срещу ненаситните привилегировани акули, но не можем да подкрепим рушенето на законността и реда. Така и не се разбрадали вестниците на Лайнанд, Направляват общественото мнение или общественото мнение направлява вестниците на Уайнънд. Знаеше се само, че са в удивителен синхрон. Но на никого не бе известно, освен на Гай Франкън и на още не колцина, че Гейл Уайнънд притежава корпорацията, притежаваща корпорацията, която притежава Хотел Нойс Белмонт. Този факт значително засилваше притеснението на Франкън. Носеше се мълва, че операциите на Гейл Уайнанд с недвижима собственост са много по-големи от вестникарската му империя. Пред Франкън за първи път се появи шанс да спечели поръчка от Уайнанд и той алчно се вкопчи в него, мислейки за възможностите, които може да му открие. Двамата скитинг полагаха максимални усилия да проектират най-украсения сред дворците в стил Рококо за бъдещи редовни клиенти, които могат да плащат по 25 долара на ден за стая и харесват гипсови цветя, мраморния морчета и открития асансьорни клетки с бронзови орнаменти. Стачката изложи на риск бъдещите възможности. Франкън нямаше никаква вина за нея. Но човек никога не знаеше кого и за какво ще обвини Гейл Уайнанд. Непредвидимите, необясними промени в благоволението на Уайнанд бяха известни на всички. Знаеше се, че са мълци на архитектите, на които той повторно възлага поръчки. Затънал в мрачното си настроение, Франкън стигна до там, че взе да се заяжда без причина с единствения човек, към когото никога не бе проявявал подобно отношение – Питър Киитинг. Киитинг вдигаше рамене, обръщаше му гръб и безочливо мълчеше. После обикаляше безцелно из залите, забейки се безпричинно на младите чертожници. Блъсна се до една врата в Лусия с Хайер и му се сопна. Внимавай къде ходиш. Хайер се загледа в него, мигащ и объркан. В кантората почти нямаше работа, нямаше с кого да си поговори, избягваше всички. Китинг си тръгна рано и пое към дума в студения декемврийски здрач. Прибра се и изруга на глас силната миризма на боя от прегретите радиатори. Изруга студа, що майка му отвори прозореца не можеше да си обясни защо е толкова нервен. Може би заради бездействието и самотата. Не можеше да понесе самотата. Грабна телефона и се обади на Катрин Холси. Ясният и глас му подейства като длан, притисната облегчаващо към горещото му чело. Каза й, о, нищо важно, скъпа, питах се дали си от дома тази вечер. Мисля да намина след вечеря. Разбира се, Питър, ще бъда у дома. Чудесно, към 8 и половина става ли? Да. Питър, чули за Чичо Елсуърт? Да. Дявол да го вземе. Чух за Чичо ти, Елсуърт. Съжалявам, Кейти. Прости ми, скъпа. Не исках да съм груб. Но цял ден слушам за твое Чичо. Знам, чудесно е и така нататък. Но виж, нека не говорим пак за него тази вечер. Няма, разбира се. Съжалявам. Разбирам те. Ще те чакам. Доскоро Кейти. Беше чул най-новата история за Елсуарт Тухи, но не искаше да мисли за нея, защото тя го връщаше към досадния проблем с тачката. Шест месеца по-рано, издигнат на вълната на успеха с проповеди върху камък, Елсуарт Тухи бе поканен да пише всекидневната авторска рубрика Един тих глас във вестниците на Лайнанд». Отпечатвана в Банър, в началото тя бе посветена на художествената критика. Но се превърна в неформална трибуна, от която Елсуърт М. Тухи произнасяше присъди за изкуството, литературата, ресторантите в Нью Йорк, международните кризи и социологията, предимно за социологията. Жънеше голям успех. Но стачката на строителите постави Елсуърт М. Тухи в трудно положение. Той не криеше симпатиите си към стачниците, но не споменаваше нищо по въпроса в своята рубрика защото във вестниците на Гейл Уайнанд никой не можеше да пише каквото му хареса, освен самия Гейл Уайнанд. За същата вечер бе свикано голямо събрание на поддръжници на стачката. Очакваше се мнозина известни личности да вземат думата, включително Елсуарт М. Тухи. Или поне името му бе в списъка на ораторите. Събитието предизвика догадки и обзалагания дали Тухи ще дръзне да се появи. Китинг, Чу следния разговор в чертожната зала. Ще отиде, ще се пожертва, настояваше един чертожник. Такъв е. Той е единственият, който честно изразява мнението си в печата. Няма да отиде, каза друг. Даваш ли си сметка какво ще последва, ако погоди такъв номер на Лайнанд? Ако Лайнанд реши да отмъсти на някого, ще го унищожи. Никой не знае кога или как ще го направи, но ще го направи и никой не ще е в състояние да го докаже. Свършено е с всеки, когато Лайнанд нарочи. Китинг не проявяваше никакъв интерес по въпроса и силно се подразни. Изяде си вечерята в мрачно мълчание. И когато госпожа Китинг започна с думите, а между другото, опитвайки се да поведе разговора в позната посока, той рязко я прекъсна. Няма да ми говориш за Катрин. Замълчи. Госпожа Китинг не продума повече. Опита се да изсипе още храна в чинията му. Взе такси до Гринич Вилич. Забърза по стълбите. Рязко натисна звънеца. Зачака. Никой не отвори. Облегна се на стената, натискайки дълго звънеца. Катрин не би излязла, след като знаеше, че той ще дойде. Просто не би го направила. Трудно му бе да повярва, че я няма. Слезе по стълбите, излезе на улицата и погледна към прозорците на нейния апартамент прозорците бяха тъмни. Загледа се в прозорците, сякаш изправен пред огромно предателство. После изпита болезнено чувство на самота, като бездомник в големия град. За миг забрави собствения си адрес и съществуването си. Сети се за събранието, голямото събрание, на което Чичуи се готвеше публично да стане мъченик. Ето къде е отишла проклетата малка глупачка. Изрече на глас. Да върви по дяволите, и забърза към залата на събранието. Над квадратната рамка на входа към залата светеше гола електрическа кружка. Синьо-бяло топче с заканителен блясък, твърде студен и ярък. Кружката се открояваше в тъмната улица и осветяваше процеждаща се струйка дъжд, изкряща като стъклена игла. Беше толкова тънка и гладка, че Китинг потръпна, спомняйки си истории за хора, убити от пробождане с ледена висулка любопитни скитници безучастно обикаляха в дъжда край входа, редом с тях имаше няколко полицаи. Вратата беше отворена. Неосветеното фойе беше изпълнено с хора, които не можеха да влязат в претъпканата зала. Те слушаха високоговорител, специално поставен за случая. На входа три смътни фигури раздаваха брошури на минувачите. Единият беше охтичав, небръснат млад мъж с дълъг гол врат другият беше спретнат, младеж, с кожа на яка и скъпо пълто. Третата беше Катрин Холси. Стоеше под дъжда, от умора раменете й бяха отпуснати, а коремът, издаден напред, носът й блестеше, очите й грееха от възторг. Китинг спря и се вторачи в нея. Подаде му брошура, протягайки механично ръка, после вдигна очи и го видя. Усмихна се без изненада и каза радостно. Виж ти, Питър, колко мило, че си тук. Кейти. Той се задави. Кейти, какво по дяволите? Трябваше да дойда, Питър. В гласа и нямаше и следа от извинение. Ти не разбираш, аз... Не стой на дъжда. Влез вътре. Не мога. Трябва да... Поне не стой на дъжда, глупачке. Бутна я грубо през вратата, в един ъгъл на флоето. Питър, скъпи, нали не ми се сърдиш? Ето какво стана. Мислех, че Чичо няма да ми позволи да дойда тук тази вечер, но в последния момент той каза, че мога да дойда, ако искам, и че мога да помогна с брошурите. Сигурна бях, че ще ме разбереш, оставих ти бележка на масата във всекидневната, за да ти обясня и. Оставила си ми бележка, вътре. Да, о, о, боже, не се сетих, та ти естествено не можеш да влезеш, колко съм глупава, но толкова бързах. Нали, не ми се сърдиш, моля те. Знаеш ли какво означава това за него? Знаеш ли, че той се жертва? Идвайки тук? Сигурна бях, че ще го направи. Казах им: гон на хората, които знаят, че няма друга възможност, че това ще бъде краят за него. И наистина може би е така, но него не го е грижа. Такъв си е. Страх ме е, но съм и много щастлива, защото това, което той прави, ми вдъхва вяра във всички хора. Страх ме, защото нали знаеш, Уайнанд ще. Млъкни. Всичко знам. И ми се повдига. Не ми се слуша за твоя чичо, за Уайнанд или за проклетата стачка. Да се махаме от тук. О, не, Питър. И дума да не става. Искам да го чуя и... Млъкнете вие там и шътка към тях някой от тълпата. Пропускаме всичко, прошепна тя. Сега говори Остин Хелър. Не искаш ли да чуеш Остин Хелър? Китинг погледна към високоговорителя с респект, какъвто изпитваше към всички известни имена. Не беше чел кой знае какво от Остин Хелър, но знаеше, че той е водещ коментатор на Кроникъл, великолепен независим вестник, архиврак на изданията на Уайнанд. Хелър произхождаше от стара известна фамилия и беше завършил в Оксфорд. Започна кариерата си като литературен критик и стана ненадминат майстор на словото, разобличаващ всички форми на принуда, частна или обществена, на небето и на земята. Ругаеха го проповедници, банкери, женски клубове и профсъюзни активисти. Беше по-изискан от представителите на елита, които обикновено взимаше на подбив. Имаше по-яко телосложение от работниците, които обикновено защитаваше. Можеше да говори за най-новата пиеса на Бродуей, за средновековна поезия или международни финанси. Никога не даряваше пари на благотворителни организации, но харчеше от собствените пари повече, отколкото можеше да си позволи, за да защитава политически затворници навсякъде по света. Гласът от високоговорителя беше рязък и ясен, с лек английски акцент. И трябва да имаме предвид, продължи без емоция Остин Хелър, че след като, за жалост, сме принудени да живеем заедно. Най-важното, което трябва да помним, е, че единственият начин да имаме някакъв закон е да имаме възможно най-малко закони. Според мен, няма друг етичен стандарт, с който да се измери цялостното неетично понятие държава, освен с количеството време, мисъл, пари и с усилията и подчинението, които обществото изтръгва на сила от всеки свой член. Ценностите и цивилизоваността на обществото са обратно пропорционални на това ограбване. Няма закон, който да застави човека да работи при условия, различни от тези, които той сам избира. Няма закон, който да му попречи да определя тези условия, но няма и закон, който да принуди работодателя да ги приеме. Свободата да се договаряме или да не се договаряме е основа на нашето общество, а свободата да стъчкуваме е част от нея. Споменавам това, за да ви напомня, че има един Петрони от Хелс, кичин звезда, един изтънчен негодник, който напоследък доста кресливо ни убеждава, че тази стачка руши законността и реда. Звезда Хелс, кичен, предградие на Нью Йорк. Името означава кухнята на Ада. Бел Прев. Високоговорителят избълва остър, пронизителен възглас на одобрение и шумни аплодисменти. Хората в флоето бяха смаяни. Катрин сграбчи лакътя на Китинг. О, Питър, прошепна тя. Той има предвид Лайнанд. Лайнанд е роден в Хелс Кичин. Той може да си позволи да говори така, но Лайнанд ще си излее гнева на Чичо Елсуарт. Китинг престана да слуша речта на Хелър, защото почувства такова силно главоболие, че от шума го заболяха очите и затвори клепачи. Облегна се на стената. Стреснато отвори очи, Осъзнавайки, че около него е настъпила странна тишина, не беше чул кога Хелър е престанал да говори. Хората в лоето стояха в напрегнато, тържествено очакване. Дращенето на високоговорителя привличаше погледите към тъмната му фония. И тогава в тишината се разнесе висок и бавен глас. Дами и господа, имам честа сега да ви представя господин Елсуърт Монгтън Тухи. Беннет спечели баса в кантората, помисли си Кийтинг последваха няколко секунди тишина. А после се случи нещо, което блъсна киитинг по тила. То не беше нито звук, нито удар, а нещо, което раздра времето, откъсвайки този миг от обичайния му ход. Първо усети само шок. Изтече една отчетлива, осъзната секунда, преди да си даде сметка, че това са аплодисменти. Беше гръм от аплодисменти и той помисли, че високоговорителят ще експлодира. Нестихващите аплодисменти натискаха стените на флоето. На Китинг му се стори, че усеща как стените се издуват навън към улицата. Хората около него аплодираха възторжено. Катрин стоеше с отворена уста. Сигурен беше, че тя е спряла да диша. Мина доста време и изведнъж настъпи тишина, също толкова внезапна и поразителна като грохота. Звукът във високоговорителя замря. Замълчаха и хората в флоето. И тогава прозвуча гласът, приятели мои, каза той, просто и тържествено. Братя, добави меко, сякаш без да иска, произнасяйки развълнуван и двете обращения, с усмивка извиняваща вълнението. Вашето посрещане ме трогва по-силно, отколкото е редно да си позволя. Надявам се да ми простите, че се държа като суетното дете, което е във всички нас. Давам си сметка и го приемам именно така, че аплодисментите ви не са за моята личност, а за принципа, който имам щастието да отстоявам най-смирено тази вечер. Не беше глас, а чудо. Вееше се като кадифено знаме. Изричаше английски думи, но звънливата яснота на всяка сричка прозвучаваше като нов език, на който се говори за първи път. Това беше глас на Титан. Китинг остана с зяпнала уста. Не чуваше какво казва гласът. Слушаше красотата на безсмислените звуци. Не изпитваше нужда да узнае техния смисъл. Беше готов да приеме всичко. Беше готов сляпо да се остави да го водят. И така, приятели мои, казваше гласът, полуката, която трябва да изведем от нашата трагична борба, е полуката за единството. Или ще се обединим, или ще бъдем победени. Нашата воля. Волята на онеправданите, забравените, потиснатите, ще ни сплоти, за да ни превърне в огромна сила, с обща вяра и обща цел. Време е всеки отделен човек да се отрече от мислите за своите малки, нищожни проблеми, за печалба, уют и доволство. Време е да се влеем в голямото течение, в прииждащата река, която идва да отнесе всички ни, и желаящите, и нежелаящите, към бъдещето. Историята, приятели мои, не ни пита дали сме съгласни. Тя е неумолима, като гласа на масите, които я създават. Нека се вслушаме в нейния зов. Нека се организираме, братя мои. Нека се организираме. Нека се организираме. Нека се организираме. Китинг погледна Катрин. Не я нямаше. Имаше само едно бяло лице, което се разтваряше в звуците от високоговорителя. Не защото слушаше чичо си. Китинг не я ревнуваше от него, макар да му се искаше. Това не беше привързаност. Нещо студено и безлично я изсмукваше и пречупваше волята й не беше човешка воля, а нещо без име, което я поглъщаше. Да излезем от тук, прошепна той. Гласът му беше гневен. Страхуваше се. Тя се обърна към него, сякаш излизаше от несвяст. Стана му ясно, че се опитва да си спомни кой е и защо е с нея. Тя прошепна. Добре, да излезем. Тръгнаха по улиците в дъжда, без посока. Беше студено, но те вървяха, движеха се заради самото движение – за да усещат как се движат мускулите им. Ще станем вир вода, каза най-после Китинг, опитвайки се да прозвучи естествено. Мълчанието помежду им го оплаши. То потвърждаваше, че двамата бяха преживели едно и също нещо и че то наистина се беше случило. Да влезем някъде да пийнем нещо. Добре, да влезем, каза Катрин. Толкова е студено. Колко глупаво от моя страна. Пропуснах речта на Чичо, а толкова и исках да я чуя. Всичко беше наред. Тя го каза. Каза го напълно естествено, с подобаващо съжаление. Нещото бе изчезнало. Но исках да съм с теб, Питър. Искам да съм винаги с теб. Нещото направи последен опит да ги овладее, не чрез думите, изречени от нея, а чрез причината, която я накара да ги изрече. След това изчезна и Кийтинг се усмихна. Пръстите му потърсиха голата и китка между ръкава и ръкавицата. Почувства топлата и кожа. Няколко дни по-късно Китинг чу историята, която се разказваше из целия град. Разправяха, че в деня след голямото събрание Гейл Уайнанд повишил заплатата на Елсуърт Тухи. Разярен, Тухи се опитал да му откаже. Не можете да ме подкупите, господин Уайнанд, казал той. Не ви подкупвам, отговорил Уайнанд. Не се ласкайте стачката приключи и спрените строежи бяха подновени с пълна сила в целия град. Китинг работеше денонощно. Кантората бе затрупана с нови поръчки. Франкън се усмихваше на всички и покани служителите си на малко тържество, за да се забравят изречените горчиви думи. Разкошната къща от сив гранит на господин и госпожа Дейл Ейнсуарт на Ривърсайд Драйв, любимият проект на Китинг в късен ренесанс, най-после беше завършена господин и госпожа Дейл Ейнсуърт дадоха прием по случай новата си къща, на който бяха поканени Гай Франкън и Питър Китинг, но Лусия сна. Хайер беше пропуснат, сякаш неволно, както му се случваше непрекъснато напоследък. На Франкън му хареса приемът, защото всеки квадратен метър гранит в къщата му напомняше за внушителната сума, получена от една гранитна кариера в Канектикът. Приемат хареса и на Кейтинг, защото достолепната госпожа Ейнсуърт му каза с подкупваща усмивка: Сигурна бях, че съдружникът на господин Франкън сте вие. Разбира се, че фирмата се казва Франкън и Хайер. Как съм се заблудила? За извинение мога да ви кажа, че дори да не сте негов съдружник, имате пълното право да станете. Животът в кантората течеше гладко, всичко изглеждаше наред. Но една сутрин, скоро след приема у семейство Ейнсуарт, за изненада на Китинг Франкън, пристигна в кантората видимо раздразнен. Няма нищо, Франкън махна нетърпеливо с ръка към Китинг. Всичко е нормално. В чертожната зала Китинг видя, че трима чертожници са се скупчили и четат с нездрав интерес Нью-Йоркския банер. Единият си изхили злорадо. Щом го видяха, вестникът тутък си изчезна. Нямаше време да провери за какво става дума. В кабинета го чакаха куриер на строителен предприемач, куп писма и чертежи за одобрение. След три часа забрави за случката, затънал във всекидневните си задачи. Чувстваше се лек, с ясна мисъл, бодър и енергичен. Наложи се да отиде до библиотеката, за да сравни един чертеж с най-добрите образци. На излизане от кабинета си подсвиркваше с уста, размахвайки весело чертежа почти излетя до средата на приемната и изведнъж спря. Чертежът се развя напред, после го плесна по коленете. Спомни си, че е напълно неуместно да се държи по такъв начин на това място. До парапета стоеше млада жена и разговаряше с служителката в приемната. Стройната й фигура не се вместваше в представите за нормално човешко тяло. Формите й бяха толкова издължени, крехки и деликатни, че приличаше на стилизирана рисунка на жена, в сравнение с която обичайните пропорции на човешкото тяло изглеждат тежки и тромави. Носеше сив костюм с семпла кройка. Контрастът между изтънчената строгост на дрехата и вида на жената беше съзнателно подсилен и създаваше впечатление за невероятна изисканост. Пръстите на едната й ръка бяха опрени на перилото, властната издължена ръка завършваше с тънка длан. Сивите очи не бяха с овална форма а приличаха на дълги правоъгълни прорези между успоредните линии на миглите. Излъчваше ледено спокойствие. Устните й издаваха силна порочност. Лицето й, бледо златистата коса и костюмът сякаш нямаха цвят, а само намек за цвят, нюанс от цветовата реалност и поради това всичко около нея изглеждаше твърде грубо. Китинг и се любуваше безмълвно. За първи разбра какво имат предвид хората на изкуството, когато говорят за красотата, ще се срещна с него сега, ако изобщо ще се срещаме, каза тя на служителката. Той ме помоли да дойда и това е единственото време, с което разполагам. Не прозвуча като заповед, говореше така, сякаш е излишно гласът и да звучи заповеднически. Да, но на таблото пред служителката светна лампичка и тя бързо включи линията. Да, господин Франкън, и слуша го и кимна облегчено. Да, господин Франкън. Обърна се към посетителката. Моля, заповядайте, влезте веднага. Младата жена тръгна към стълбите и погледна Китинг, минавайки край него. Погледът ти сякаш се плъзна, без да спре нито за миг. Възторгът му избледня. Успя да зърне в очите и досада, и леко презрение. Усети в погледа и хладна жестокост. Чуя как се качва по стълбите и усещането изчезна, а възторгът се върна отиде при служителката и я попита с нездържано любопитство. Коя е тази? Попита. Секретарката вдигна рамене. Девойчето на шефа. Виж ти какъв щастливец, каза Кейтинг. Крие я от мен. Не ме разбрахте, каза студено секретарката. Тя е дъщеря му. Доминик Франкън. О, каза Кейтинг. О, господи! Нали? Момичето го погледна саркастично. Четохте ли банър тази сутрин? Не, защо? Прочетете го. Таблото забръмча и тя му обърна гръб. Прати едно момче да му купи сутрешния банър и го разгърна нетърпеливо на рубриката «Вашия дом» от Доминик Франкън. Говореше се, че напоследък жене голям успех с описание на домовете на изтъкнати нюйоркчани. Беше специалистка по вътрешен дизайн, но понякога се пробваше и в архитектурната критика. Този път темата й беше новата къща на господин, и госпожа Дейл Ейнсуарт на Riverside Драйв, написала без следното. Влизате в величествено фойе от позлатен мрамор и решавате, че сте в кметството или централната поща, но не сте. Тук има всичко. Мецанин с колонада, стълбище с висящи орнаменти и картуши във формата на преплетени кожени колани. Те обаче не са от кожа, а от мрамор. Трапезарията има разкошна бронзова врата, поставена по грешка на тавана, под формата на пергола, са свежи бронзови гроздове. По стените висят умрели патици и зайци в букети от моркови петуни и зелен фасул. Струва ми се, че няма да са много привлекателни, ако са истински, но след като са калпави гипсови имитации, всичко е наред. Прозорците на спалните гледат към тухлена стена, която не е особено чиста, но кой ще наднича в спалните. Големите фасадни прозорци изобилно пропускат светлина, също като краката на мраморните амурчета, задрямали навън. Амурчетата са добре охранени и от улицата изглеждат прекрасно, на фона на фасадата от строг гранит. Те са чудесни, само дето едва ли ще се насладите на гледката на напуканите им петички, ако погледнете навън, за да видите дали вали. Ако тя ви омръзне, винаги можете да погледате навън от централните прозорци на третия етаж, към чугунения задник на Меркурий, седнал на корниза над входа. Този вход е много красив. Утре ще посетим дома на господин и госпожа Смайт Пикаринг. Къщата бе проектирана от Китинг. Но напук на целия си гняв, той не се сдържа да прихне при мисълта, как ли се е чувствал Франкън, четейки рубриката, и как Франкън ще се изправи пред госпожа Дейл Ейнсуарт. После забрави и къщата и статията. Мислеше само за момичето, което я беше написало взе произволно три скици от масата и тръгна към кабинета на Франкън, за да му ги представи, без да има нужда от неговото одобрение. Спря на площадката пред затворената врата. Зад вратата кънтеше гласът на Франкън, висок, гневен и безпомощен. Гласът на Франкън, когато беше победен. Безподобно оскърбление. От собствената ми дъщеря. Допускал съм, че си способна на всичко, но това е прекалено. Какво ще правя? Какво ще им обяснявам? Даваш ли си сметка, поне малко, в какво положение съм? При тези думи тя се разсмя. Смехът и беше весел и студен. Той разбра, че е по-добре да не влиза. Реши, че не иска да влиза. Отново се оплаши, също както се бе оплашил от очите й. Обърна се и заслиза по стълбите. Стигайки до долния етаж, си помисли, че ще се запознае с нея. И то съвсем скоро и че Франкън не ще може да попречи. Зачака нетърпеливо този миг. Засмя се с облегчение, сещайки се каква представа си бе изграждал за дъщерята на Франкън в продължение на няколко години. Започна да променя плановете си за бъдещето. Но смътно си даваше сметка, че ще е по-добре никога да не я среща. Екс. Раустан Холкъм видимо нямаше врат, но брадичката му го компенсираше. Брадичката и челюстите му се извиваха в безупречна дъга, опряна на гърдите му. Розовите му бузи бяха меки, отпуснати от възрастта, като кора на попарена праскова. Гъстата му бяла коса се издигаше над челото и се спускаше по раменете като средновековна грива. Отзад по яката му имаше пърхот. Ходеше по улиците на Ню Йорк с широкопола шапка, тъмен делови костюм, бледозелена зелена сатенена риза, жилетка от бял брокат и огромна черна папионка, подаваща се изпод брадичката му ходеше с жезъл, не бастун, а дълъг абаносов жезъл с топка от масивно злато. Сякаш огромното му тяло се бе примирило с условностите на прозаичната цивилизация, но овалът на гърдите и корема му изпъкваше, развявайки знамето на вътрешния му мир. Всичко това му бе позволено, защото беше гений. Беше и президент на Американската гилдия на архитектите. Ралстън Холкъм не споделяше възгледите на своите колеги в организацията не беше нито заклет строител, нито бизнесмен. Самият той се определяше като човек с идеали. Критикуваше окаяното състояние на американската архитектура и безпринципния еклектизъм на архитектите. Във всеки период от историята, казваше той, архитектите са строели в духа на своето време, без да копират миналото. Оставаме верни на историята, само ако спазваме нейния закон – който изисква да вкореняваме изкуството си дълбоко в реалността на собствения ни живот. Холка ми стъкваше колко е глупаво да се издигат сгради в гръцки, готически или романски стил. Умоляваше, нека сме модерни, нека да градим в стил, принадлежащ на нашето време. Той беше основал такъв стил, стилът Ренесанс. Излагаше ясно аргументите си. Тъй като след Ренесанса в света не се е случило нищо важно от историческа гледна точка, трябва да смятаме, че все още живеем в този период. Всички външни изяви на нашето съществуване трябва да бъдат верни на образците на великите майстори от 16 век, подчертаваше той. Не можеше да понася малцината, които говореха за модерна архитектура, използвайки думи, коренно различни от неговите. Той не им обръщаше внимание. Казваше само, че хората, които искат изцяло да скъсат с миналото, са невежи мързеливци – и че човек не може да поставя оригиналността над красотата. Произнасяше последната дума с благоговеен трепет. Приемаше само внушителни поръчки. Беше специалист по вечното и монументалното. Строеше паметници и капитолии. Изпълняваше проекти за международни изложения. Строеше като композитор, направляван от мистична сила. Спохождаха го внезапни вдъхновения. Добавяше огромен купол над плоския покрив на готова сграда – украсяваше някой свод с мозайка от варак, заменяше фасада от варовик с мраморна. Клиентите му пребледняваха, изгубваха ума и дума и плащаха. Властната му личност надделяваше винаги, когато клиентът се опиташе да прояви спестовност. Неговият непреклонен, мълчалив и необорим довод беше, че е творец. Радваше се на огромен престиж. Произхождаше от семейство, включено в социалния регистр. На средна възраст се бе оженил за млада дама, чието семейство не фигурираше в социалния регистр, но печелеше купища пари от империя за дъвки, наследена от единствената дъщеря. Раустън Холкъм беше на 65 години, към които добавяше още няколко, за да получава комплименти от приятели за чудесната си физика. Госпожа Раустън Холкъм беше на 42, но се опитваше да изглежда много по-млада госпожа Ралстън Холкъм имаше салон и даваше неофициални приеми в неделя след обед. Всеки, който се смята за име в архитектурата, се отбива при нас, казваше тя на приятелите си и добавяше, добре правят тези, които се отбиват. Беше мартенски неделен следобед. Китинг тръгна с колата си към дома на Холкъм, който бе копия на флорентински дворец. Ходеше там по задължение малко неохотно. Посещаваше редовно прочутите приеми. Но се отекчаваше, защото познаваше всички, които ходеха там. Знаеше обаче, че този път трябва да отиде, защото приемът бе по случай поредният Капитолий, проектиран от Ралстън Холкъм. Внушително множество се бе събрало в мраморната бална зала на семейство Холкъм. Хората бяха пръснати на групи, като островчета сред пространството, достатъчно за дворцови приеми. Гостите се опитваха да се държат непринудено и да блеснат. Стъпките отекваха по мраморния пот като в гробница. Пламъците на високите свещи се блъскаха отчаяно в сивата светлина отвън. Дневната светлина замагляваше сиянието на свещите, а те й придаваха преждевременен здрачен нюанс. Умален модел на новия щатски капитолий се мъдреше насред залата върху постамент, осветен с малки електрически кружки. Госпожа Ралстън Холкъм заемаше почетното място на масата за чай всеки гост получаваше крехка чаша от прозрачен порцелан, отпиваше две малки глътки и се изнасяше към бара. Двама огромни прислужници отнасяха излишните чаши. Госпожа Раустън Холкъм беше, по думите на млада и въодушевена нейна приятелка, дребна, но интелектуалка. Страдаше тайно от миниатюрния си ръст, но се бе научила да го компенсира. Умееше да обяснява, че носи дрехи десети размер и пазарува в детските магазини обличаше се като гимназистка и през лятото обуваше къси чорапи, показвайки дългите си крака с изпъкнали сини вени. Обожаваше знаменитостите. Те бяха смисъла на живота й. Преследваше ги безпощадно. Гледаше ги с широко отворени очи, изпълнени с възхищение, изтъквайки своята незначителност и смирение пред тяхното съвършенство. Вдигаше рамене мълчаливо и враждебно, когато някой от тях – не взимаше под внимание нейните възгледи за задгробния живот, теорията на относителността, архитектурата на ацтеките, контрола над ръждаемостта или филмите. Имаше мнозина бедни приятели и се хвалеше с този факт. Ако някой от тях станеше заможен, тя го изоставяше, приемайки като предателство подобряването на финансовото му състояние. Искрено мразеше богатите. Те притежаваха единственото, с което тя можеше да блесне. Гледаше на архитектурата като на своя лична територия. Името й беше Констанс, но смяташе за изключително сполучливо прозвището Кики, което наложи на приятелите си доста след като бе навършила 30 години. Китинг винаги се чувстваше неловко в присъствието на госпожа Холкъм. Тя му се усмихваше твърде настоятелно и коментираше думите му с намигване. О, Питър, колко си закачлив, макар че в поведението му нямаше и следа от закачливост и този път, както обикновено, той я поздрави, навеждайки се почтително над ръката й. А тя се усмихна и зад сребърния чайник. Носеше царствена рокля от смарагдово зелено кадифе и пурпурна лента в късо под си коса, вързана отпред на кокетна малка флонга. Кожата й беше загоряла и суха, а на носа й се виждаха разширени пори. Подаде чаша на кийтинг, Осветен от свещите, на пръста й проблесна квадратен смарагд. Китинг изказа възхищението си от Капитолия и се измъкна под предлог, че иска да го разгледа. Остана пред него необходимия брой минути, парейки устните си с горещата течност с аромат на карамфил. Холкъм, който никога не гледаше към модела, но и никога не пропускаше гост, спрял пред него, потупа Китинг по рамото и каза нещо за младите хора, които изучават красотата на ренесансовия стил. После Китинг обиколи салона, стисна вяло няколко ръце и си погледна часовника, пресмятайки след колко време ще е допустимо да си тръгне. И изведнъж се закова на място. За широк свод, в малка библиотека видя Доминик Франкън в компанията на трима млади мъже. Беше се облегнала на една колона с коктейл на чаша в ръка. Носеше костюм от черно кадифе. Тежкият плат, който не пропускаше светлинни лъчи, я държеше прикована към реалността, спирайки светлината, прозираща през плътта на ръцете, шията и лицето й. В чашата й проблясваше бяла огнена искра, която приличаше на студено метално разпятие, на увеличително стъкло, фокусиращо лъчите на кожата й. Китинг се втурна в тълпата и откри Гай Франкън. «Явиш ти, Питър», каза весело Франкън. «Искаш ли да ти взема нещо за пиене?» Не толкова горещо, добави той, понижавайки гласа си. Но Манхатънс не е лошо питие. Не, каза Китинг. Благодаря. Ентре Ноус, каза Франкън, намигвайки към модела на Капитолия. Съвсем бездарно, нали? Да, каза Китинг. Жалки пропорции. Този купол прилича на лицето на Холкъм, имитиращо изгрев на покрива. Бяха спрели точно пред библиотеката и очите на Китинг се спряха на момичето в черно, подканвайки Франкън да го забележи хареса му, че държи Франкън в капан. А планът? Планът! Виждаш ли на втория етаж? О, каза Франкън, забелязвайки на къде гледа Китинг. Погледна към Китинг. След това към библиотеката. След това отново към Китинг. Добре, каза накрая Франкън, ама после да не се сърдиш на мен. Сам го поиска. Ела. Влязоха заедно в библиотеката. Китинг спря на известно разстояние. Но погледът му беше особено настоятелен. Франкън се усмихна и каза престорено весело. Доминик, скъпа, мога ли да ти представя Питър Кийтинг, моята дясна ръка? Питър, това е дъщеря ми. Приятно ми е да се запознаем, каза тихо Кийтинг. Доминик направи строг поклон. Толкова отдавна очаквам да се запозная с вас, госпожице Франкън. Ще стане интересно, каза Доминик. Ще искате да сте мил с мен. Разбира се, но няма да е дипломатично. Какво имате предвид, госпожице Франкън? Баща ми би предпочел да се държите ужасно с мен. С баща ми никак не се разбираме. Но, госпожице Франкън, аз. Смятам, че е честно да ви го кажа от самото начало. Може да си промените мнението. Китинг потърси с очи Франкън, но той беше изчезнал. Не, каза тя меко. Татко не ги умее тези неща. Твърде неловко действа помолили сте го да ни запознае и той не биваше да допусне аз да се досетя. Все пак всичко е наред, тъй като и двамата си признахме. Седнете. Тя се отпусна в едно кресло и той покорно седна до нея. След като постояха няколко минути, опитвайки се да се включат в разговора с празни усмивки, непознатите млади мъже се оттеглиха. Китинг с облегчение си помисли, че в нея няма нищо страшно. Но доловила обезпокоителен контраст между думите и, и искрената невинност, с която тя ги изричаше. Зачуди се на кое да вярва. Признавам, че поисках да ви бъда представен, каза той. Очевидно е, нали? Кой не би го поискал, но не мислите ли, че изводите, които ще си направя, няма да имат нищо общо с вашия баща. Само не ми казвайте, че съм красива и прелесна, че не сте срещали друга като мен, и силно се страхувате, че ще се влюбите в мен. В крайна сметка, пак ще го кажете, но нека да го отложим. Освен това, мисля, че можем да се разбираме много добре. Но вие се опитвате да ме поставите в много трудно положение, нали? Да. Баща ми сигурно ви е предупредил. Предупреди ме. Трябваше да го послушате. Внимавайте с баща ми. Запознавала съм се с толкова много негови десни ръце, че започнах да ставам скептична. Но вие сте първият, който се задържа за по-дълго време и който вероятно ще се задържи и занапред. Слушала съм много за вас. Поздравления! От години очаквам да се запозная с вас. Чета вашата рубрика с такова. Той млъкна. Даде си сметка, че не биваше да говори за това и преди всичко, че не трябваше да млъква. С такова, попита тя любезно. С такова удоволствие, завърши той, надявайки се, че тя няма да се хване за думите му. О, да, каза тя. Къщата на Ейнсуарт. Вие сте я проектирали. Съжалявам. Случайно станахте жертва на един от редките ми изблици на честност. Не се проявяват често. Сигурно го знаете, ако сте чели вчерашната ми рубрика. Четох я. И, добре, ще последвам вашия пример и ще бъда съвършено откровен. Не го приемайте като оплакване. Човек не трябва да се оплаква от своите критици. Но всъщност Капитолият на Холкъм е много по-калпав от всичко, за което ни порицахте. Защо го възхвалихте в вчерашната си рубрика? Или бяхте принудена да го направите? Не ме ласкайте. Разбира се, че не съм била принудена. Да не би да мислите, че някой обръща достатъчно внимание на вестникарската рубрика за украса на дома, та да го е грижа какво пише в нея. Освен това, аз дори не би трябвало да пиша за Капитолии. Но украсите за дома взеха да ми умръзват. Защо тогава похвалихте Холкъм? Защото неговият Капитолий е толкова ужасен. Че би било банално да го критикувам. Затова си помислих, че ще е забавно да го възвелича до небесата. И така си беше. Това ли е начинът по който работите? Това е начинът по който работя. Но хората не четат моята рубрика, освен домакините, които нямат средства да си украсяват домовете, така че това въобще няма значение. А какво харесвате в архитектурата? Не харесвам нищо в архитектурата. Е, сигурно разбирате, че няма да ви повярвам. Защо пишете, след като няма какво да кажете, за да правя нещо? Нещо по-отвратително от много други неща, които бих могла да правя. И по-забавно. Хайде, хайде, това не е истинската причина. Никога нямам истински причини. Но сигурно работата ви доставя удоволствие. Така е. Не виждате ли, че ми доставя удоволствие? Знаете ли, всъщност, ви завиждам? Работите за възхитителна компания, каквато са вестниците на Уайнанд, най-голямата организация в страната, за която работят най-добрите писачи и. Слушайте, каза тя и се наведе поверително към него. Нека ви помогна. Ако току-що се бяхте запознали с моя баща и ако той работеше за вестниците на Уайнанд, трябваше да кажете точно тези неща, но не и на мен. Именно това очаквах да ми кажете. А аз не обичам да чувам онова, което очаквам да чуя. Щеше да е много по-интересно да ми кажете, че вестниците на Уайнанд са пълен буклук, жълта преса и че всичките им автори, взети заедно, не струват пукнат грош. Така ли мислите за тях? Съвсем не. Но не харесвам хора, които се опитват да казват само това, което си мислят, че аз мисля. Благодаря. Имам нужда от помощта ви. Никога не съм срещал. О, не, разбира се. Точно това не искате да ви казвам, но бях искрен за вашите вестници. Винаги съм се възхищавал на Гейл Уайнанд. Винаги съм искал да се запозная с него. Какво бихте казали за него? Точно такъв е какъвто го описва Остин Хелър, изтънчен негодник. Китинг трепна. Спомни си къде беше чул тези думи на Остин Хелър. Споменът за Катрин изглеждаше тромав и груб на фона на тънката бяла ръка. Овиснала от облегалката на креслото до него. Но какъв човек е той? Не знам. Не го познавам. Не го познавате? Не. О, чух, че е много интересен. Несъмнено. Когато съм в настроение за нещо опадъчно, вероятно ще се запозная с него. Познавате ли Тухи? О, каза тя. В очите й се появи блясъкът, който бе виждал и преди. Не му хареса сладката веселост на гласа й. О, Елсуарт Тухи. Разбира се, че го познавам. Чудесен е. Човек, с когото винаги ми е приятно да говоря. Той е съвършен мерзавец. Но, госпожице Франкън, вие сте първият човек, който не се опитвам да ви впечатлявам. Казвам го искрено. Възхищавам му се. Толкова е съвършен. В този свят съвършенството не се среща често, нали? А той е точно такъв. Истински съвършен по свой начин. Всички други са толкова незавършени, разрушени на толкова много парченца, които не съвпадат едно с друго. Не и Тухи. Той е като монолит. Понякога, когато съм огорчена от целия свят, намирам отеха в мисълта, че всичко е наред, че ще бъда отмъстена, че светът ще си получи заслуженото, защото го има Елсуарт Тухи. За какво искате да бъдете отмъстена? Тя го изгледа за микс вдигнати клепачи, така че очите и не изглеждаха правоъгълни, а меки и бистри. Много умно нещо казахте. Първото умно нещо, което изрекохте. Защо? Защото знаете за какво да се хванете от всички глупости, които избърборих. Така че трябва да ви отговоря. Желая да бъда отмъстена за факта, че няма нищо, за което да бъда отмъстена. Сега да продължим за Елсуард Тухи. Всички казват, че той е нещо като светец, истински идеалист, съвършено неподкупен и... Това е напълно вярно. Отявленият мошеник, е много по-безопасен. Но тухи е като лакмус за хората. Можеш да научиш много за тях от начина, по който го възприемат. Защо? Какво точно искате да кажете? Тя се облегна назад, в креслото, и протегна ръце към коленете си, извивайки китки с дланите навън, с преплетени пръсти на ръцете. Засмя се непринудено. Нищо, което да обсъждаме на чайно парти. Кики е права. Тя мрази да ме вижда, но трябва да ме кани от време на време. А аз не мога да се сдържа да не дойда, след като тя толкова ясно показва, че не ме иска. Знаете ли, тази вечер казах на Ралстън точно какво мисля за неговия капитолий, но той не ми повярва. Усмихна се широко и каза, че съм много сладко момиченце. Не е ли прав? За какво? Че сте много сладко момиченце. Не, не и днес. Накарах ви да се почувствате съвсем неловко. Но ще ви дам компенсация. Ще ви кажа какво мисля за вас, защото ще се чудите какво ли ми е мнението. Мисля, че сте умен и надежден, и открит, и доста амбициозен, и ще успеете. Освен това, ми харесвате. Ще кажа на баща ми, че силно одобрявам неговата дясна ръка, и ще видите, че няма защо да се страхувате от дъщерята на шефа. Макар, че би било по-добре да не казвам нищо на баща ми, защото моята препоръка ще има обратен ефект. Мога ли да ви кажа само едно нещо, което мисля за вас? Разбира се. Кажете ми всичко, което искате. Мисля, че щеше да е по-добре, ако не ми бяхте казали, че ме харесвате. Тогава бих имал по-голям шанс да е истина. Тя се засмя. Щом сте наясно, каза тя. Ние двамата ще се разбираме отлично. Тогава дори може и да стане истина. Гордън Лъ, прескът се появи под свода на балната зала с чаша в ръка носеше сив костюм и сребристо вълнено поло. Младежкото му лице изглеждаше току-що измито. Както обикновено, навяваше мисли за сапун, паста за зъби и открито небе. Доминик скъпа, извика прескът, размахвайки чашата и добави рязко. Здравей, Китинг!» Доминик, къде се криеш? Чух, че си тук и сума време те търся. Здравей, Гордън, каза тя каза го съвсем благовъзпитано. В тихия и любезен тон нямаше нищо обидно. Но след неговото въодушевление, нейният глас прозвуча глухо и убийствено равнодушно. Сякаш двете нотки се примесиха в звуков контраст около мелодичната нишка на нейното презрение. Прескът не го долови. «Скъпа», каза той. «Всеки път, когато те видя, изглеждаш все по-прекрасна. Да не повярваш, че е възможно. Седми път, каза Доминик. Какво? Казваш го за седми път, когато се срещнем, Гордан. Броя ги. Не може да бъде, Доминик. Не говориш сериозно. Нищо подобно, Гордан. Точно водех много сериозен разговор с моя приятел Питър Китинг. Една дама помаха на прескът и той се възползва, за да се измъкне, гледайки много глупаво. А Китинг се наслади на мисълта, че тя пренебрегна друг мъж заради разговора, който искаше да продължи със своя приятел Питър Китинг. Но когато се обърна към нея, тя попита мило, «Та за какво говорехме, господин Китинг?» И в следващия миг загледа с подчертан интерес със сухрен дребен човек, задавил се над чаша уиски в залата. «Ами», каза Китинг, говорехме. О, това е Юджин Петингил. Той ми е голям любимец. Трябва да кажа здрасти на Юджин. Изправи се, прекоси залата с тяло, наклонено назад, и отиде при най-непривлекателния сред присъстващите 70-годишен мъж. Китинг се зачуди дали трябва да стане член на братството на Гордан Лъ. Прескът или всичко е било случайно. Върна се неохотно в балната зала. Наложи си да минава от група на група сред гостите и да си говори с тях. Наблюдаваше как Доминик Франкън се движи през тълпата и спира да разговаря с други хора. Тя не го погледна повече. Нямаше представа дали е постигнал с нея успех или се е провалил напълно. Направи така, че да е на вратата, точно когато тя си тръгна. Тя се спря и му се усмихна очарователно. Не, изрече Доминик, преди той да успее да си отвори устата. Не можете да ми изпратите. Чакаме кола. Все пак ви благодаря. Тя си тръгна, а той остана безпомощно на вратата, мислейки си яростно, че се изчервява усети мека ръка на рамото си. Обърна се и видя, че Франкън е до него. Вкъщи ли си отиваш, Питър? Ще те закарам. Но нали трябва да си в клуба към седем? Е, нищо, ще закъснея малко. Ще те заведа от дома, няма проблем. Лицето на Франкън изразяваше необичайна и неподхождаща му загриженост. Китинг го последва мълчаливо. Стана му забавно. Продължи да мълчи, след като двамата се настаниха в уютната кола на Франкън. Е, попита заплашително Франкън. Китинг се усмихна. Ти си прасе, Гай. Не можеш да оцениш това, което имаш. Защо не ми каза? Тя е най-красивата жена, която съм виждал. О, да, каза мрачно Франкън. Може би точно това е проблемът. Какъв проблем? Къде виждаш проблем? Какво всъщност си мислиш за нея, Питър? Забрави външния вид. Ще видиш колко бързо го забравяш. Какво мислиш? Ами мисля, че тя има доста силен характер. Благодаря ти за дипломатичността. Франкън навъсено замълча, после каза със странна нотка на надежда. Знаеш ли, Питър, изненадах се. Наблюдавах те как дълго разговаряш с нея. Беше изумително. Бях сигурен, че ще те отпрати с малка отровна забележка. Възможно е все пак да се разбираш с нея. Стигнах до заключението че ти не можеш да кажеш нищо за нея. Може би, знаеш ли, Питър, исках да ти кажа следното. Не обръщай внимание на думите й, че бих предпочел да се отнасяш ужасно с нея. Това тромаво и искрено изречение съдържаше толкова силен намек, че устните на Китинг неволно се извиха, за да подсвирнат от почуда, но на време спряха. Франкън тежко добави: Изобщо не искам да се държиш лошо с нея. Знаеш ли, Гай каза Киитинг леко покровителствено. Не трябваше да се измъкваш така. Не умея да разговарям с нея. Въздъхна. Така и не се научих. Не мога да разбера какво по дяволите става с нея, но нещо става. Тя просто не се държи човешки. Знаеш ли, изключиха я от две училища, точно преди да завърши. Не знам как е изкарала колежа, но мога да ти кажа, че в продължение на цели 4 години умирах от страх – като си отварях пощата, очаквайки съобщение за неизбежното. После реших, че веднъж да стане самостоятелна, вече нищо няма да зависи от мен и няма да се тревожа, но сега е по-лоша от всякога. Какво толкова те тревожи? Нищо. Опитвам се да не се тревожа. Доволен съм, когато успявам да не мисля за нея. Нищо не мога да направя, просто не ставам за баща. Но понякога чувствам, че в края на краищата това е моя отговорност, Макар Бог да ми е свидетел, че не я искам, но все пак отговорността е на лице. Трябва да направя нещо, няма кой друг да я поеме. Позволил си да те изплаши, Гай, а всъщност няма от какво да се страхуваш. Мислиш ли, че няма? Няма. Може би ти си мъжът, който ще се справи с нея. Сега не съжалявам, че те запознах с нея, а знаеш, че не исках. Да, мисля, че ти си единственият мъж, който може да се справи с нея. Ти си доста решителен, нали, Питър, когато си поставиш някаква цел. Ами, каза Кейтинг, махвайки безгрижно с ръка, не се плаша често. Облегна се на възглавниците, сякаш беше изморен, сякаш не бе чул нищо важно. Не продума до края на пътуването. И Франкън не продума. Звезда, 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 момчета, каза Джон Ерик Снайт, не жалете силите си. Задава се най-важната ни поръчка за тази година. Парите не са много, нали разбирате, но престижат връзките. Ако успеем да я изпълним, някои велики архитекти ще позеленеят. Остин Хелър ми каза, че ние сме третата фирма, към която се обръща. Не харесал нищо, което големите клечки се опитали да му пробутат. Така че сега всичко зависи от нас, момчета. Трябва да е нещо различно, необичайно, с вкус, но преди всичко различно дайте най-доброто от себе си. Петимата му проектанти седяха в полукръг около него. Готика изглеждаше отекчен, а разни обесърчен от самото начало. Ренесанс следеше движението на една муха по тавана. Роург попита. Какво всъщност каза той, господин Снайт? Снайт вдигна рамене и погледна със заклятнически Роург, като че ли двамата знаеха за новия клиент някаква срамна тайна, която е по-добре да не се споменава. Нищо кой знае колко важно, но това да се остане между нас, момчета, каза Снайт. Не се изрази много ясно, като имаме предвид превъзходния английски на статиите му. Призна, че изобщо не разбира от архитектура. Не каза дали иска къща в модернистичен или в друг стил. Каза нещо в смисъл, че иска да си има собствена къща, но дълго време се колебаел дали да си построи, защото всички къщи му изглеждали еднакви, всички изглеждали ужасно. И се чудел как човек може да си хареса някоя къща. Но все пак знаел, че иска къща, която да обикне. Къща, която да е важна за мен, каза той и добави. Не знае каква или как да изглежда. Ето, това е. Не каза нищо повече. Почти няма за какво да се хванеш, и аз не бих се заел да му предлагам скици, ако не беше Остин Хелър. Но определено не виждам смисъл. Какво има, Роург? Нищо, каза Роург. Така завърши първият разговор за жилището на Остин Хелър. Същия ден с най петимата му проектанти се качиха на един влак и отидоха до Канектикът, за да видят мястото, което Хелър бе избрал. Дъвчики сандвичи и фастъци стигнаха до самотен скалист бряг на 3 мили от затънтено градче. От брега се издигаше начупена на чупена на тераси канара, завършваща с отвесна оголена скала. Остремена вертикално над морето, тя образуваше кръст с дългата водоравна линия на Бледото море. Ето, каза Снайт. Това е. В ръката си въртеше Молив. Страхотия, нали? Въздъхна. Опитах се да му предложа по-прилично място, но той не го прие много радушно, така че трябваше да млъкна. Завъртя Молива. Иска къщата му да е там, на самия връх на скалата. Почеса носа си с острото на Молива. Опитах се да му предложа къщата да е по-далеч от брега. И да гледа към скалата, но и това не беше прието добре. Захапа гумата между зъбите си. Само като си помисля за взривяването, за изравняването на скалния връх. Почисти нокътя си с графита, който остави черна следа. Ами това е. Забележете наклона и качеството на камъка. Достъпът ще е труден. В кантората имам всички проучвания и снимки. Е, някой има ли цигара? Струва ми се, че това е всичко. Ще ви помагам с идеи. Добре, кога тръгва проклетият влак, петимата проектанти се хванаха на работа. Четиримата веднага застанаха пред чертожните дъски. Роурк няколко пъти отиде сам до мястото. Петте месеца, откакто Роурк бе поступил при Снайт, останаха зад него като празно пространство. Ако се бе запитал как се е чувствал, нямаше да намери отговор, освен, че не си спомня нищо за тези месеци. Помнеше обаче всеки свой чертеж. Стига да искаше, Можеше да си спомни и какво е станало с чертежите, но не искаше. Не бе обичал нито един от проектите си така, както обикна къщата на Остин Хелър. Оставаше в чертожната зала вечер след вечер, сам пред листа хартия, с мисълта за скалата над морето. Никой не видя чертежите му, преди да ги завърши. Завърши ги една нощ. Седна до масата с пръснатите чертежи. Остана така часове наред, с едната ръка подпираше челото си, а другата висеше от страни с пръсти, сковани от притока на кръв. Улицата под прозорците стана тъмно-синя, а след това бледосива. Той не гледаше чертежите. Чувстваше се изчерпан и изтощен. Къщата на скиците не бе проектирана от роург, а от скалата, на която трябваше да бъде построена. Сякаш скалата се бе разраснала, за да завърши сама себе си и да разгласи, че за това е създадена. Къщата, разчупена на много нива, Следваше скалните тераси и се издигаше заедно с скалата, във възходящи пространства и равнини, сливащи се в ненадмината хармония. Стените, изградени от гранита на скалата, бяха продължение на нейните вертикални линии, широките издадени тераси от бетон, сребрист като морето, следваха линията на вълните и наширналия се хоризонт. Роурк не бе помръднал от мястото си до масата, когато хората дойдоха в чертожната зала за новия работен ден чертежите бяха изпратени в кабинета на Снайт. Два дни по-късно окончателна скица на къщата, готова, за да бъде показана на Остин Хелър, лежеше увита в пауз на една маса. Скицата, избрана и довършена от Джон Ерик Снайт, бе нарисувана от художника Китаец. Това бе къщата, проектирана от Роорк. Конкурентите му отпаднаха от състезанието. Беше къщата на Роорк, но с червени тухлени стени и прозорци, Сведени до обичайния размер и снабдени с зелени капаци. Двете издадени крила бяха урязани. Вместо голямата тераса с конзоли над морето, имаше балконче с парапет от ковано желязо. Добавени бяха вход с юнийски колони, поддържащи разчупен корниз, както и малка количка с ветропоказател. Джон Ерик Снайд стоеше до масата, опънал ръце във въздуха над скицата, за да не докосва девствената чистота на изящните и цветове. Точно това е имал предвид господин Хелър. Сигурен съм, каза той. Много добре, да, много добре. Роурк, колко пъти да ти казвам да не пушиш близо до окончателната скица. Дръпни се. Ще падне пепел. Остин Хелър трябваше да дойде в 12. Но в 11.30 и половина се появи госпожа Саймингтън, без да предупреди, и поиска незабавно да говори с господин Снайт. Госпожа Саймингтън беше внушителна вдовица, която току-що се беше настанила в нова къща, проектирана от господин Снайт. А Снайт очакваше поръчка от брати за нова сграда с апартаменти. Нямаше как да я отпрати. Поклони се и я въведе в кабинета си. Бълвайки поток от слова, без да подбира изразите си, тя обясни, че таванът на библиотеката й се напукал, а еркерните прозорци на гостната били постоянно забулени от влага, с която тя не можела да се пребори. Снайт извика главния инженер и двамата се впуснаха в обяснения, извинения и проклятия към строителите. Госпожа Саймингтън не проявяваше никаква готовност да отстъпи. На бюрото на Снайт забръмча звуков сигнал и гласът на служителката в приемната съобщи, че е дошъл Остин Хелър. Нямаше как нито госпожа Саймингтън да бъде помолена да си тръгне, нито Остин Хелър да чака. Снайт реши проблема, като остави инженера да я успокоява и я помоли да го извини за момент. Влезе в приемната, стисна ръката на Хелър и му каза «Искате ли да влезем в чертожната зала, господин Хелър? Там осветлението е по-добро. Подготвили сме ви скицата и нами се иска да я местим». Хелър явно нямаше нищо против. Последва послушно Снайт в чертожната зала. Беше висок и широко плещест. Носеше костюм от английски туит. Имаше пясъчно руса коса и квадратно лице – около ироничните му спокойни очи имаше безброй бръчици. Скицата лежеше на масата на художника китаец, който се отдръпна смутено и мълчаливо. Съседната чертожна маса беше на Рорк. Той беше с гръб към Хелър. Продължи да чертае, без да се обръща. Служителите бяха инструктирани да не се натрапват, когато Снайт води клиент в чертожната. Снайт повдигна копринената хартия с крайчеца на пръстите си, като було на младоженка. После направи крачка назад и се вторачи в лицето на Хелър. Хелър се наведе и остана дълго в тази поза, вцепенен и напрегнат, без да продума. «Слушайте, господин Снайт», каза най-после. «Слушайте, мисля, че...» и млъкна. Снайт чакаше търпеливо и доволно, убеден, че предстои нещо, което не иска да смущава. Тази скица, изрече Хелър внезапно и грамогласно, удряйки си умрук по чертежа, а Снайт потръпна, е най-добра от всички до сега. Знаех, че ще я харесате, господин Хелър, каза Снайт. Не я харесвам, отвърна Хелър. Снайт примигна и зачака. Толкова близо е до онова, което искам, каза Хелър със съжаление. И въпреки това се разминава с желанието ми. Не знам защо. Моля да ме извините, ако ви звучи неясно, но аз или харесвам нещата от пръв поглед, или не ги харесвам сигурен съм, че няма да ми е уютно с този вход. Входът е чудесен, но човек дори не го забелязва, като го вижда твърде често. Моля, позволете да ви изтъкна някои съображения, господин Хелър. Стремим се да сме модерни, разбира се, но също се опитваме да придадем някакъв вид на къщата. Да съчетаем достолепието с уюта. Нали разбирате, строга къща като тази се нуждае от малко смекчаване. От архитектурна гледна точка, това е точно по правилата. Без съмнение, каза Хелър. Не разбирам от тези неща. Никога през живота си не съм бил наясно с правилата. Нека ви обясня скицата и ще видите, че тя е. Знам, каза изморено Хелър. Знам. Сигурен съм, че сте прав. Само, че... Гласът му прозвуча енергично, така му се искаше и да се чувства. Иска ми се да има някаква спойка, някакво, някаква обединяваща идея. Хем я има, хем я няма. Искам да изглежда като жива, но не изглежда. Нещо и липсва, а друго и е в повече. Искам ми се да е по-изчистена, по-избистрена. Каква дума съм чувал да се използва, да е смислена. Роурк се обърна. Стоеше от другата страна на масата. Грабна скицата, ръката му се протегна и моливът се втурна, чертаяки груби черни линии върху неръкотворния акварел. Линиите унищожиха юнийските колони, корниза, входа, куличката, капаците и тухлите. Извиха две каменни крила и оголемиха прозорците, разцепиха балкончето и хвърлиха тераса над морето. Всичко се случи преди останалите да осъзнаят кога е започнало. Снайт скочи, но Хелър го хвана за китката и го възпря. Ръката на Роурк продължи да събаря стени, да руши и да строи наново с яростен устрем. Роурк вдигна глава само веднъж за част от секундата и погледна през масата към Хелър. Това им бе достатъчно, за да се запознаят. Роурк продължи, когато остави молива, къщата, проектираната от него къща, бе готова скицирана с черни линии. Отнемо не повече от 5 минути. Снайт се опита да издаде някакъв звук. Тъй като Хелър мълчеше, Снайт реши, че трябва да се нахвърли срещу Роурк и закрещя. Уволнен си, дявол да те вземе. Изчезвай. Уволнен си. Уволнени сме и двамата, каза Остин Хелър, намигвайки на Роург. Еласмен. Обядвал ли си? Да отидем някъде. Искам да поговорим. Роург отиде до шкафчето да си вземе пълтото и шапката. Присъстващите в чертожната зала станаха свидетели на нещо изумително. Всички спряха да работят, за да погледат. Остин Хелър взе скицата Сгъна е на четири, начупвайки свещения картон и я пъхна в джоба си. Но, господин Хелър, запелтечи Снайт, нека ви обясня, ако искате такава къща, всичко е наред, ще направим скицата отново. Нека ви обясня. Не сега, каза Хелър. Не сега. Добави спирайки на вратата. Ще ви изпратя чек. В следващия миг Хелър бе излязъл заедно с Роорг вратата, затръщната от Хелър, прозвуча като заключителен абзац в негова статия. Роурк не бе продумал. В сепарето с приглушена светлина, в най-скъпия ресторант, в който Роурк бе попадал през блясъка на кристала и сребърните прибори, Хелър заговори. Това е къщата, която искам, къщата, която винаги съм искал. Можеш ли да я проектираш, да начертаеш плановете и да надзираваш строежа? Да, каза Роург. Колко време ще е нужно, ако започнем веднага? Около 8 месеца. И къщата ще е готова в късната есен. Да, точно като тази скица, точно като нея. Слушай, нямам представа как се сключва договор с архитект, но ти сигурно си наясно. Подготви договора, за да може адвокатът ми да го одобри след обед, съгласен ли си? Да. Хелър се взря в човека срещу него. Загледа се в ръката, опряна на масата. Вгледа се внимателно в тази ръка. Разгледа дългите пръсти, изпъкналите стави и вени. Изпита усещането, че не той неема на работа този човек, а самият той се съгласява да работи за него. На колко си години? Попита Хелър. Който и да си ти. 26. Искате ли препоръки? По дяволите, не. Те са вече в джоба ми. Как се казваш? Хауър Троорг. Хелър извади чекова книжка, отвори я на масата и хвана писалката си. Слушай, каза той, пишейки, ще ти дам 500 долара предплата. Намери си кантора или каквото ти трябва и започвай. Откъсна чека и го подаде на Роург с върховете на изпънатите си пръсти, с лакът, опрян на масата. Китката му описа широка дъга. Наблюдаваше Роург лукаво с присвити присмехулни очи. Движението му приличаше на поздрав. Чекът бе написан за Хауърт Роург, архитект. Единайсто римско Хауърт Роурк отвори собствена кантора. Най-просторна стая на най-горния етаж на стара сграда с голям прозорец високо над покривите. Виждаше далечната лента на река Хъцън до перваза на прозореца, а корабите се движеха като чертички под пръстите му, когато ги притиснеше в стъклото. Имаше бюро, два стола и огромна чертожна маса. На стъклото на входната врата написа Хауърд Роурк, архитект, стоя дълго в коридора, загледан в тези думи. След това влезе и затръщна вратата. Взе един линеал от масата и го хвърли обратно, сякаш пусна котва. Джон Ерик, Снайт се опита да го разобеди. Роурк отиде в кантората му да си прибере чертожните си инструменти. Снайт излезе в приемната, стисна му топло ръката и каза: Е, Роорк. как си? Ела, влез при мен, искам да поговорим. И когато Роург седна пред бюрото му, Снайт изрече на висок глас. Виж, човече, надявам се, че си достатъчно разумен, да не ми се сърдиш за онова, което казах вчера. Малко се ядосах, но не на работата ти, а защото го направи на онази скица, онази скица, както и да е, няма значение. Нали не ми се сърдиш? Не, каза Роург. Никак. Разбира се, че не си уволнен. Не си го приел на сериозно, нали? Можеш да се върнеш на работа още сега. Защо да се върна, господин Снайт? Как защо? О, къщата на Хелър, нали? Но ти не вземаш Хелър на сериозно, нали? Видя го колко е луд, сменя си мнението 60 пъти в минута. Той няма никакво намерение да ти даде тази поръчка. Това трябва да ти е ясно, не е толкова просто, не се прави така. Вчера подписахме договора. Така ли? Ами чудесно! Добре тогава, Роурк, ето какво ще направим. Връщаш поръчката обратно при нас и аз ще ти позволя да напишеш името си до моето Джон Ерик Снайт и Хауърд Роурк. И ще си разделим хонорара. Това ще бъде в допълнение към заплатата ти, а освен това получаваш повишение. Същата оговорка ще въжи за всяка нова поръчка, която донесеш. И, Господи човече, защо се смееш? Извинете ме, господин Снайт. Съжалявам. Мисля, че не разбираш, каза Снайто задачено. Не разбираш ли? За теб това е сигурност. Все още не ти е изгодно да си самостоятелен. Поръчките няма да ти падат от небето просто, ей така. Какво ще правиш? При мен ще имаш сигурна работа и ще се подготвиш за самостоятелна практика, ако това е целта ти. След 4-5 години ще си готов за такъв скок. Всички действат така нали разбираш? Да. Значи си съгласен? Не. Но за Бога, човече, ти си полудял. Да започнеш самостоятелно сега, без опит, без връзки, без, без нищо. Не знам друг подобен случай. Питай когото и да било от гилдията. Чуй какво ще ти кажат. Това е абсурд. Сигурно. Слушай, Роорг, няма ли да ме изслушаш? Ще ви изслушам, щом искате господин Снайт но ви казвам от сега, че каквото и да ми кажете, нещата няма да се променят. Ако приемете, че е така, нямам нищо против да ви изслушам. Снайд говори дълго. Роурк го изслуша, без да му възразява, обяснява или отговаря. Е, добре, след като си решил твърдо, не се надявай да те върна на работа, като се окажеш на улицата. Не се надявам, господин Снайд. Никой от гилдията няма да те вземе, като се разчуе как си поступил с мен. Знам, господин Снайт. През следващите няколко дни Снайт обмисляше дали да заведе дело срещу Роург и Хелър. Накрая се отказа, защото нямаше прецедент на който да се позове. Хелър му беше платил за свършената работа, а къщата беше проектирана от Роург. Освен това, никой никога не бе съдил Остин Хелър. Първият посетител в кантората на Роург беше Питър Китинг. Отиде при него един ден по обед без да му се обади предварително. Прекоси стаята и седна на бюрото на Роорг, засмя се и разтвори ръце. Е, Хауърд, каза той. Гледай ти, не се бяха виждали от година. Здравей, Питър, каза Хауърд. Собствен офис, с твоето име и всичко останало. Толкова бързо. Невероятно. Кой ти каза, Питър? О, нещата се разчуват. Да не би да мислиш, че не се интересувам от твоята кариера, знаеш какво е мнението ми за теб. Излишно е да ти казвам, че те поздравявам и ти желая всичко най-хубаво. Няма нужда, наистина. Хубава ти е кантората. Светла и просторна. Може би не е достатъчно внушителна, но не е зле като начало. А и бъдещето не е много сигурно, нали, Хауърт? Никак. Поел си огромен риск. Вероятно наистина ли смяташ да продължиш така? Имам предвид сам. Ще опитам. Все още не е късно. Чух какво се е случило и помислих, че със сигурност ще върнеш поръчката на Снайт и ще сключиш добра сделка с него. Не. Няма ли да го направиш? Не. Китинг се зачуди защо го обзема неприятно усещане за раздразнение. Защо ли е дошъл, надявайки се да установи, че историята не е вярна, надявайки се да завари Рурк, неуверен и готов да отстъпи. Усещането го обзе още щом чу новината за Роорг. Усещане за нещо неприятно, което продължи да изпитва, след като бе забравил какво го е предизвикало. То се връщаше безпричинно, беше като прилив на необясним гняв и той се питаше, какво по дяволите чух днес, тогава си спомняше, о да, Роорг, Роорг е отворил собствена кантора. Следващият въпрос беше, и какво от това? Но самият факт му действаше унизително, като обида. Хауърд, възхищавам се на смелостта ти, нали знаеш, имам много повече опит и се радвам на добро име в професията. Не ми се сърди, че го казвам. Говоря обективно. Но аз не бих дръзнал да постъпя по този начин. Така е. Значи ти първи направи този скок. Много добре, много добре. Кой би допуснал? Желая ти всичкия късмет на света. Благодаря ти, Питър. Знам, че ще успееш. Сигурен съм. Сигурен ли си? Разбира се. Разбира се, че съм сигурен. А ти? Не съм мислил. Не си мислил ли? Не особено. Значи не си сигурен, така ли, Хауърд? Защо задаваш този въпрос така настоятелно? Какво? Ами, не не настоятелно, но разбира се, аз съм загрижен, Хауърд. Липсата на увереност е много лошо състояние, точно сега в твоя случай. Съмнения ли имаш? Никакви. Но ти каза: Напълно съм уверен, Питър. Помислил ли си за регистрация? Подадох заявление. Та нали нямаш диплома от колежа? Ще ти създадат трудности на изпитите. Вероятно. Какво ще правиш, ако не получиш разрешение за работа? Ще го получа. Е, предполагам, че ще се виждаме в гилдията на архитектите. Ако не ме гледаш от високо, защото ти ще си пълноправен член, а аз съм младши. Не искам да ставам член на архитектурната гилдия. Как не искаш, вече отговаряш на изискванията. Може би, ще те поканят да станеш член. Кажи им да не си правят труда. Какво? Питър, водихме такъв разговор преди 7 години, когато се опитваше да ме убедиш да стана член на твоето студентско братство в Стантън. Не започвай отново. Няма ли да станеш член на гилдията, след като имаш тази възможност? Не, Питър, няма да членувам в никаква гилдия. Не си ли даваш сметка, че това е полезно? За какво? Да бъдеш архитект. Нямам нужда от помощ, за да бъда архитект. Сам си правиш живота труден. Така е. Ще ти бъде много трудно, да знаеш. Знам. Ще си създадеш врагове, ако откажеш поканата. Така или иначе, ще си създам врагове. Първият човек, на когото Роурк каза новината, беше Хенри Камеран. Роуърк отиде в Нюджерси ден, след като подписа договора с Хелър. Беше валяло. Камерън се разхождаше бавно по прогизналите пътеки в градината, подпирайки се тежко на бастуна. През изтеклата зима състоянието му се бе подобрило и можеше да ходи по няколко часа на ден. Движеше се трудно с приведено тяло. Разглеждаше първите зелени стръкове в земята под краката си от време на време повдигаше бастуна и стягаше краката си, за да се задържи стабилен. Свърха на бастуна докосваше някоя свита зелена чашка и гледаше как от нея изтича блестяща капка в здрача. Видя, че Роург се изкачва по хълма и се намръщи. Бяха се видели само преди седмица и тъй като тези посещения означаваха твърде много и за двамата, никой от тях не искаше те да са твърде чести. Е, попита Дрезгаво, какво търсиш тук отново? Искам да ти кажа нещо. Можеше да почака. Едва ли. Какво има? Отворих си кантора. Току-що подписах първия договор. Камеран завъртя бастуна с връх забит в земята, с таблото описа широк кръг, а двете му ръце, поставени една върху друга, натискаха дръжката. Главата му бавно се клатеше в ритъм с движението. Остана така дълго време с затворени очи след това погледна Роурк и каза. Добре де, не се фукай. И добави. Помогни ми да седна. Камеран произнесе за първи път това изречение. Сестра му и Роурк отдавна знаеха, че за него е оскърбление, ако някой се опита да му помогне да се придвижи. Роурк го хвана под ръка и го заведе до една пейка. Камеран се втренчи в залеза и попита рязко. Какво? За кого? Колко? и слуша мълчаливо разказа на Рорк. Дълго разглежда скицата на пречупения картон, нанесена с молив върху акварела. След това зададе множество въпроси за камъка, стоманата, пътищата, строителните предприемачи, разходите. Не изказа нито поздравления, нито мнение. Едва когато Роурк тръгна да си ходи, Камеран каза «Хауърт, като си отвориш кантората, направи снимки и ми ги донеси да ги видя». Поклати глава, Погледна виновно настрани и изруга. Започвам да изкофявам. Забрави. Роурк не каза нищо. Дойде отново след три дни. «Ставаш досаден», каза Камерън. Роурк му подаде един плик, без да продума. Камерън разгледа снимките на просторната необзаведена кантора на широкия прозорец на входната врата. Загледа се в снимката на входната врата. «Доживях да я видя», каза най-после. «Остави снимката и добави». Не точно да я видя. Не по начина по който исках, но доживях. Сигурно така ще изглеждат ценките от земния живот, които ще виждаме на онзи свят. Може би така ще виждам нещата от сега нататък. Уча се. Взе снимката. Хауърд каза: Погледния. Задържа я, за да я виждат и двамата. Надписът е кратък. Само Хауърд Роург, архитект. Но той е като девизите, които мъжете са гравирали над входовете на своите замъци. И са умирали за тях. Това е предизвикателство в лицето на нещо толкова необятно и зловещо, че цялата болка на Земята. А знаеш ли колко много страдание има на Земята? Цялата болка на Земята избликва от това нещо, срещу което се изправяш. Не знам какво е, не знам защо се развихря срещу теб. Знам само, че ще се развихри. И знам, че ако отстояваш тези думи до край, ще победиш Хауърд, не само заради самия теб. Но в името на нещо, което трябва да победи, което движи света и никога не печели признание. То ще отмъсти за толкова много хора, които са паднали преди теб, които са страдали, както ще страдаш ти. Да те благослови Бог, или който и да е, който единствен ще види най-доброто, най-възвишеното за човешките сърца. Поел си по пътя към Мада Хаорт. Роурк тръгна по пътеката към върха на скалата. Където стоманеното скеле на къщата на Хелър се извисяваше към синото небе. Скелето беше издигнато и вече изливаха бетона. Големите носещи плоскости на терасите висяха над сребърната водна повърхност, трептяща далеч надолу. Водопроводчици и електротехници полагаха тръбите. Погледна към небесните квадрати, очертани от тънките линии на трегерите и колоните празните кубове пространство, които бе откъснал от небето. Ръцете му неволно се раздвижиха, за да запълнят бъдещите равнини на стените и да оформят бъдещите стаи. Един камък изтрополи под краката му и заподскача надолу по склона ехтящи звукови капчици, падащи в слънчевата яснота на летния въздух. Стоеше на върха на скалата, широко разкрачен, сякаш облегнат назад в пространството. Гледаше материалите пред себе си, Стоманените глави на нитовете, изкрите в каменните блокове, виещите се спирали в свежата жълта дървесина. И тогава зърна широкоплещест мъж, оплетен в електрически жици, с лице на булдог, на което грейна огромна грозна усмивка. Порцеланово-сините му очи проблеснаха дяволито. Майк, каза Роург, не вярвайки на очите си. Преди няколко месеца Майк беше заминал за Филаделфия да работи на голям строеж. Много преди Хелър да се появи в кантората на Снайт. Затова Роург си мислеше, че той няма как да е чул новината. Здравей, Ришко, каза Майк небрежно и добави. Здравей, шефе! Майк, как? Ти си страхотен архитект. Може ли да пренебрегваш работа като тази? От три дни съм тук и чакам да се появиш. Майк, как попадна тук? Защо си свалил мерника? знаеше, че Майк не се занимава с дребни строежи на частни къщи. Не се прави, че не разбираш. Знаеш как попаднах тук. Да не мислиш, че ще пропусна първата ти къща. Смяташ, че е понижение ли? Може и да е. А може и да е обратното. Роурк, протегна ръка и изцапаните пръсти на Майк, се сключиха свирепо около нея. Петната, които оставиха по кожата на Роурк, сякаш изразиха всичко, което той искаше да каже и тъй като се боеше, че може наистина да го каже, майки изръмжа. Давай нататък, шефе, давай. Не пречи на работата. Роурк тръгна из строежа. Имаше мигове, когато можеше да бъде прецизен и безличен, да спира, за да дава наставления, все едно, че това не е проектирано от него къща, а математическа задача. Усещаше съществуването на тръбите и нитовете, а личността му се стопяваше но имаше и мигове, когато в него се надигаше нещо, което не беше нито мисъл, нито чувство, а прилив на физическа сила. Изпитваше желание да спре, да се облегне назад и да почувства реалността на своята личност, извисена от стоманената рамка, която се издигаше неясно около яркото, откроено съществуване на тялото му в нейния център. Не се спираше. Продължаваше спокойно нататък. Но ръцете му издаваха онова, което искаше да скрие. Протягаше ръце и ги прокарваше бавно по градите и спойките. Работниците на строежа го бяха забелязали. Казваха: Човекът е влюбен в работата. Не може да удържи ръцете си. Работниците го харесваха, за разлика от строителните надзорници. Трудно намери фирма, която да построи къщата. Няколко от добрите фирми отказаха поръчката. Няма да строим такова нещо. Не, не искаме да се занимаваме с това. Твърде сложно е за толкова малък строеж, кой по дяволите иска такава къща. Най-вероятно, накрая няма да си получим парите от този чешит. Да върви по дяволите, никога не съм правил подобно нещо. Не знам как се прави. Ще се заема с строеж, който е наистина строеж. Един предприемач погледна плановете и ги захвърли, заявявайки категорично. Няма да издържи. Ще издържи, каза Роурк. Строителят каза с провлечен и равнодушен глас. Така ли? А кой сте вие, че да ми го казвате, мистър? Намери малка фирма, която искаше работа. Фирмата прие поръчката срещу повече пари. Заради риска, който поемаше с този странен експеримент. Строежът напредваше и старшите майстори се подчиняваха начумерено, с неодобрително мълчание, сякаш очаквайки предсказанията им да се сбъднат. Щяха да се зарадват, ако къщата се срути над главите им. Роурк си купи стар форт и започна да ходи на строежа по-често от необходимото. Трудно му беше да седи на бюрото в кантората, трудно си налагаше да стои далеч от строежа. Понякога на строежа му се искаше да забрави кантората и чертожната дъска, да грабне инструментите на работниците и да се включи в издигането на къщата. Спомняше си как бе работил като дете и изпитваше желание да изгради тази къща със собствените си ръце. Ходеше из строежа, Прекрачвайки леко купчини дъски и макари стел, правеше си бележки и даваше кратки указания с дрезга в глас. Избягваше да гледа към майк. Но майк го наблюдаваше, следейки движенията му из къщата. Намигваше му с разбиране винаги, когато Роург минаваше покрай него. Веднъж му каза: Овладей се, Ришко, приличаш на отворена книга. За Бога, неприлично е да си толкова щастлив. Роург стоеше на скалата до строежа загледан в крайбрежието, в дългата сива лента на пътя, виещ се по брега. Профуча открита кола, пълна с хора, които отиваха на пикник. Мярнаха се ярки половери и шалове, развети от вятъра. Викове и смях се примесваха с рева на двигателя. Момиче бе седнало напряко, с провесени крака над вратата. Носеше мъжка сламена шапка, нахлупена над носа и удреше свирепо по струните на хавайска китара, от която изтръгваше хрипливи звуци и крещеше Хей. Хората се наслаждаваха на този ден от своето съществуване, крещяха колкото им глас държи, доволни, че са се отърсили от работата си и от бремето на изминалите дни, през които бяха работили и бяха носили бремето си, за да постигнат тази цел. Именно такава беше тяхната цел. Роурк, проследи с поглед преминаващата кола помисли, че има разлика, съществена разлика между начина, по който той и тези хора възприемат деня. Реши, че трябва да направи опит да осмисли тази разлика. Но забрави. В следващия миг се загледа в камиона, който бавно изкачваше хълма, натоварен с купчина бляска в гранит. Остин Хелър често идваше на строежа. Наблюдаваше с любопитство и като че ли с малко изненада как къщата израства. Изучаваше внимателно и Роор и къщата. Имаше чувството, че му е трудно да ги разграничава. Хелър, борецът против принудата, се озадачаваше от Роорг. Толкова неподатлив на принуда, че сам се превръщаше в някакъв вид принуда в ултиматум срещу неща, които обягваха на Хелър. Седмица след първата им среща, Хелър знаеше, че е намерил най-добрия си приятел за всички времена. Знаеше също, че това приятелство се дължи на непоклатимото безразличие на Роорг. Дълбоко в себе си Роург не хаеше за Хелър, не изпитваше нужда от Хелър, нямаше привличане, нямаше изисквания. Хелър усещаше граница, до която не можеше да се докосне. Отвъд тази граница Роург не искаше нищо от него и нищо не му даваше. Но когато Роург го поглеждаше одобрително, когато се усмихваше, когато похвали негова статия, Хелър се чувстваше странно зарадван от тази оценка, която не беше нито ласкателство, нито подаяние. В летните вечери двамата сядаха на някоя тераса на хълма и си говореха. Тъмнината се изкачваше бавно по гредите на къщата над тях, а последните лъчи на слънцето се оттегляха към върховете на стоманените колони. Защо толкова много харесвам къщата, която ми строиш, Хауърт? Една къща може да е смислена, точно както и човек може да е смислен, каза Роурк. Но това се случва много рядко. Какво имаш предвид? ами погледния. Всяка частица от нея съществува, защото къщата има нужда от нея. Единствено заради това. Отвън я виждаш същата, каквато я виждаш и отвътре. Стаите, в които ще живееш, определят формата. Пропорциите и размерите се определят от разпределението на вътрешното пространство. Естетиката се определя от начина на съграждането и тя подчертава принципа, на който е изградена къщата. Можеш да видиш всяка тежест и всяка опора, която я държи. Когато погледнеш къщата, собствените ти очи проследяват целия процес на изграждането й. Всяка стъпка от него знаеш как е съградена и защо. Виждал си сгради с колони, на които не се крепи нищо, с безцелни корнизи, с пиластри, первази, имитации на арки и на прозорци. Виждал си сгради, които сякаш се състоят от една единствена огромна зала а имат колони и прозорци, високи колкото 6 етажа. Щом влезеш вътре, установяваш, че има 6 етажа. Има и сгради, които се състоят от една единствена зала, но фасадите им са разчертани на мними етажи и редове от прозорци. Нали схващаш разликата? Твоята къща е съградена според вътрешната и логика. Другите са построени с цел да впечатляват. Логиката, която определя твоята къща, е вътре в къщата. Другите къщи ги определя логиката на зрителния ефект. Знаеш ли, че усещането ми е точно такова? Сигурен съм, че когато заживея в тази къща, ще поведа нов живот и дори най-обикновените неща, които върша във всекидневието, ще придобият някаква почтеност или достоинство, които не мога точно да опиша. Не се очудвай, ако ти кажа, че ще се стремя да живея в хармония с тази къща. Именно това беше целта ми, каза Роорг. Сега е моментът да ти благодаря, че си се погрижил да се чувствам удобно. Забелязвам много неща, които никога не са ми идвали на ум, но ти си ги планирал така, сякаш си знаел от какво имам нужда. Например, кабинетът е за мен най-важното помещение и ти си му отделил господстващо място, което се вижда и отвън. Кабинетът е свързан с библиотеката, а всекидневната е далеч от тях, както и стаите за гости, за да не чувам какво става там. И още много неща. Проектирал си къщата, мислейки за мен, знаеш ли, каза Роорк. Въобще не съм мислил за теб. Мислех за къщата. И добави: "Може би точно за това съм разбрал от какво имаш нужда." Къщата на Хелър бе готова през ноември 1926 година. През януари 1927 година, архитектурна трибуна публикува обзор на най-хубавите къщи, построени в Америка през изтеклата година. Списанието отпечата 12 големи лъскави страници с снимки на 24-те къщи, определени от редакторите за най-ценни архитектурни постижения. Къщата на Хелър не бе сред тях. Рубриките за недвижими имоти на нюйоркските вестници представяха всяка неделя кратки описания на забележителните нови къщи в областта. За къщата на Хелър нямаше нито дума. Годишникът на Американската гилдия на архитектите, Ага, Публикува внушителни снимки на избраните от гилдията най-добри сгради в страната под заглавие Поглед напред. Къщата на Хелър не бе спомената. При редица поводи оратори излизаха на трибуната, за да говорят пред шикозна аудитория за напредъка на американската архитектура. Никой не каза нищо за къщата на Хелър. В клубовете на Ага бяха изказани някои мнения. За нашата страна е позор, че допускаме да се строят сгради като къщата на Хелър. Тя е срам за професията. Трябва да има закони, каза Ралстън Холкам. Така се отблъскват клиентите, каза Джон Ерик Снайт. Като видят подобна къща, те решават, че всички архитекти са луди. Не виждам защо се възмущавате, каза Гордън Л Прескат. Мисля, че е ужасно смешна. Прилича на кръстоска между бензиностанция и космически кораб за луната от комиксите. Почакайте няколко години и ще видите какво ще стане, каза Юджин Петингил. Това чудо ще рухне като къщичка от карти. Защо говорим за години? Каза Гай Франкън. Тези модернистични недомислици не оцеляват повече от един сезон. На собственика скоро ще му писне и набързо ще се настани в къща от добрия, стар, ранен колониален стил. Къщата на Хелър се прочу в околността. Хората се отбиваха от пътя, паркираха край нея, зяпаха я, сочеха я с пръст и се кикотеха. Работещите на бензиностанциите се подсмиваха, като видяха колата на Хелър. Ходейки на пазар, готвачката на Хелър трябваше да устоява на присмехуните погледи на продавачките. В околността къщата на Хелър получи прозвището Лудницата. Питър Кийтинг казваше с нисходителна усмивка на приятели и колеги: Хайде, не говорете така за него. Познавам Хауърд Роург отдавна, той е талантлив, наистина. Дори на времето работеше за мен. Изгубил си е ума с тази къща. Но ще се научи. Има бъдеще. Мислите, че няма ли? Наистина ли мислите, че няма бъдеще? Елсуар Тухи, без чийто коментар и камък, не можеше да се издигне на американска земя, сякаш не знаеше, че е построена къщата на Хелър, поне ако се съди по рубриката му. Не сметна за необходимо да уведоми читателите си за нея, дори и само за да я заклеми. Не е написа нито дума.